това го получи каквото и да беше, каза пазач, облегчение в гласа му. Имаше шепот на съгласие. Тал затвори очи в пълен шок. Мила беше мъртва. Те бяха стигнали толкова далеч и оцеляха толкова много. Не можеше да повярва, че всичко ще свърши тук. Тук в прашния коридор на Ебит. Тал видя лицето на Мила, смеейки се, когато тя му каза, че трябва да прескочат обратно онази ужасна пропаст. Мила, която трябваше да живее, за да стане девица щит, и да пее песни за подвизите си. Сега далечните нападатели никога нямаше да разберат какво се е случило с най-смелата им дъщеря. Груби ръце обърнаха Тал и някой взе веригата и разрушения слънчев камък от ръката му. Тал отвори очи, докато пазачът го търсеше за оръжие. Всичко се обърка в един миг. Всичко свърши не само за Мила, но и за Тал, семейството му, всички. Духът на пазача коленичи до главата на Тал готов да го хване, ако мръдне. Другият нокът държеше сянката на Тал за врата. За пореден път бе приел формата на дъто. Ти си Тал Греоререм, попита. Глас, някой извън зрителното поле на Тал. Той започна да обръща глава, но спря, когато ръцете на духовете се затвориха около врата му. Да, промърмори той. Едва ли би могъл да си направи труда да скрие слънчевия камък в бузата си? Вече нищо нямаше значение. Той се беше провалил и Мила беше мъртва. Това е той, потвърди друг глас. Виждал съм го да свири на бестселър. Защо Сушин го иска? Господарят. На сенките Сушин остана враг на Тал, въпреки че не знаеше защо. Мрачно Тал се чудел как Сушин, който бил само ярката звезда на портокала, имал силата да изпрати имперски стражи след Тал. И защо да си прави труда? Откъде се взе този другия Тал? Попитах пазача, който постави под въпрос самоличността му. От подземните дълбини. Кой направи меча за нея? Тя беше мой гост, измърмори механично тал. Гласът му сякаш идваше отдалеч, сякаш не говореше той. Мила. Тя е... Тя беше ледена. Отвън. Мълчанието посрещнало този отговор, тъй като пазачите спрели това, което правили. След това последва нервен смях и кашлица, преди всички да започнат да се движат отново. Навън, как така навън? Извън замъка, каза Тал. От леда очаквате. Да повярваме на това, попита. Пазачът. Сега звучеше я досана. Не, отговори горчиво Тал. Но е истина. Отведете ги, заповядал пазачът. Тал в ямата. Момичето в залата на кошмарите. Нека фашник измъкне истината от нея. И никой да не говори за това. Разбрано. Имаше хора на съгласие и внезапна суматоха на дейност. В продължение на няколко секунди, целият смисъл на това, което пазачът беше казал, не потъна. Думите бавно се повтаряха отново и отново в главата му. Момичето в залата на кошмарите чувстваше се като четиригодишно дете, което се мъчеше да чете. Тогава го удари всичко наведнъж. Мила трябва да е жива. Не биха взели труп, за да отговарят на въпроси в залата на кошмарите. Тал откри мъничка искрица надежда, която освети тъмнината в него, но не я повдигна напълно. Мила можеше и да е жива, но и двамата бяха в ужасна опасност, Мила може би най-вече. Залата на кошмарите беше място, където духовете можеха да влязат в сънищата ви и да ги превърнат в кошмари. Това е мястото, където избраните, които са нарушили законите на императрицата, са били наказвани. За Мила, която мразеше свободните сенки... Това би било абсолютно ужасяващо. Тал ахна като призрак, който изведнъж се наведе около него, като закрепи ръцете и краката му, а след това протегна тънко пипало през очите му. Усещаше нещо като собствената си сянка, но не съвсем, като да облече позната риза, която беше неочаквано влажна. Тя беше достатъчно силна, за да го върже напълно, и той не можеше да види нищо през нейната сянка, плътска превръзка на очите едва тогава се замисли какво щеше да му се случи. Мила отиваше в залата на кошмарите, но го отвеждаха в ямата. Тал дори не беше чувал за ямата. Глава 13. Мила била ослепена и нокаутирана от взрива от слънчевия камък на пазача. Само маската на лицето и бронята я бяха спасили от изгаряне и двете бяха увъглени, кехлибарените лещи на маската частично се разтопиха, а селските се скриха черни и белещи се. Охраната бързо свалила бронята и маската и завързала китките и глезените й. Завивайки я в покривка, взета от съкровището на Ебит, те се втурнаха към нея, отвеждайки най-малко пътувалите коридори към залата на кошмарите. Въпреки това, хората ги виждаха и мнозина избраници по-късно отбелязваха четиримата разрошени, насинени и кървящи пазачи и тялото, което носеха помежду си. Но всички мислеха, че просто се отървават от някой поданик, който е полудял, което беше необичайно, но не и нечувано. Те не видяха извънземната бяла руса коса на Мила, нито странните дрехи, които носеше. Мечът на Меруин също е бил вид и може да е било всяко импровизирано оръжие. Един от избраните развесели приятелите си, като описал глупавите недостойни, които полудели с крак на масата. Пазачите не са имали късмет в един пряк път, който са избрали средната градина представляваше голяма, отворена зала. Високи сводести тавани, спокойни дървесни папрати, отразяващи басейни, облицовани с малки слънчеви камъни и кристални фонтани, които растат сами по себе си и след това се сриват, за да растат отново. Беше необичайно за повече от четири мамуди да бъдат там, но точно в този ден ярката звезда на синьото, пресъздаваше за 47 от най-близките си приятели постижението на поезията, което му бе спечелило виолетовия лъч на постижението. Паро рецитираше поемата си и пишеше всичките си 380 думи с акробатично синя светлина, когато охраната дотича и го отблъсна напълно. Той се поколеба в мидстанза и буквите с синя светлина се блъскаха една в друга, създавайки доста отвратителен, тромъв облак от зеленикаво кафяво, който висеше над публиката. Зрителите отделиха известно време, за да разберат какво се е случило. Докато го правели, те насочвали слънчевите си камъни към пазачите, като проблясвали червени лъчи на недоволство, за да покажат недоволството си от обидата към гения на Паро. Докато избраните не биха направили нищо повече от това, техните духове отразяваха истинските чувства на господарите си, надигайки се от пода, за да правят агресивни жестове към стражите. Охраната не спря да предложи сини лъчи на почтително извинение. Публиката беше оставена да мърмори и да се оплаква, докато Парл се свлече плачейки, добавяйки сълзите си към един от напълнените със слънчеви камъни басейни. След като се освободиха от средната градина, нямаше повече препятствия, само един избран, който бързо се отклони от пътя си. Залата на кошмарите се намира в източната част на замъка, в район с много празни стаи и камери. Избраните не са ходили там, освен ако не е било против волята им. Повечето само неохотно биха признали, че залата на кошмарите съществува. За разлика от повечето врати в замъка, които са маркирани с цвета на ордена и семейен знак или официална бележка, голямата порта на залата на кошмарите е напълно бяла. Беше здраво затворена. С един единствен слънчев камък, където обикновено се намираше ключалката. Пазачите спуснали несъзнаваното тяло на мила на пода, след което един докоснал слънчевия му камък до камъка във вратата. Светна виолетова светлина и вратата бавно се отвори. Нямаше нищо друго, освен мрак. Едно затепваш нек, нервно. Извика охраната. Не се опита да мине през вратата. В коридора прозвучаха стъпки и пазачите се отдръпнаха. Бавни стъпки сякаш проходилката се движеше трудно или се бореше с голяма тежест. Пазачите се дръпнаха още по-назад, когато невидимият фашнек излезе на светло и причината за страха им стана очевидна. Фашнек беше висок, много слаб мъж, с дълга черна коса, бързана назад зад главата му. Най-отличителната му черта би трябвало да е широкият му нос с широко разперени ноздри. Сякаш си проправяше път през живота. Но когато излезе на светло... Всички очи бяха насочени към лявата страна на тялото му, защото по-голямата част от него липсваше. Нещо го беше сдъвкало от бедрото до рамото и лявата му ръка не беше човешка. Липсващата плът беше заменена от сянка. Тъмни клещи се извиваха в края на новата му лява ръка. Той също е направен от сянка и се съединява на три места. Дори по-лошо от сянката, запълваща липсващата плът останалата част от спиритическия сянка беше свързана с фашнек, като свързан близнак. Той е напълнил липсващото тяло на фашнек, където може, но не е успял значително да промени собствената си форма. Имаше инсектоидна форма, с шест многоъгълни крайника, луковично тяло и глава с дълга уста като гърлото на бутилка. Краят на тази отвратителна уста беше изцяло обграден с малки извити зъби смущаващо като грубо оголемена пиявица. За да запази външния вид на фашнек, колкото се може по-човешки, духът се е вкопчил в него и се е скрил зад него, доколкото е възможно. Поддържан жив по такъв ужасен начин, фашнек бил отвратителен към другите избрани. Той никога не може да бъде приветстван за някакво постижение, забавление или събитие. Той никога не може да бъде видян в императорския двор или в събранието. Но той намери своето място в залата на кошмарите. Сега другите се страхуваха от него. Протягайки се с човешка ръка и клещи от плът на сянка, той сграбчи покривката и бавно издърпа несъзнаваното тяло на мила в коридора. Когато петите на мила преминаха през портата, тя бавно се затвори. Пазачите, които наблюдаваха мълчаливо, не помръднаха, докато едно силно штракване не произнесе, че вратите са заключени още веднъж. Глава 14. Мила дойде в съзнание и веднага прецени положението си, както беше обучена да прави. Това не беше лесно, тъй като тя беше в пълна тъмнина, но все още можеше да чува и помирисва. И така, тя лежеше там, където беше, протягайки се с по-изострени сетива, без да вижда, докато преминаваше през случилото се. Тя си спомни, че тал и крещеше да бяга. Тогава тя ранила един от враговете в ръката. Не беше сигурна какво се случи след това, Очевидно е била заловена, но тя не е била вързана, както би била от вражеския клан Айсекарл. Избраните може да имат други начини да я задържат. Движейки се бавно и тайно, мила докосна пода. Беше някакъв гладък, хладен материал, не камък или кост. Единствените неща, с които можеше да го сравни, бяха кристалната стълба в тунелите за отопление или пирамидата на Имрир. Мила протегна ръце, усещайки с пръсти подът започна да се извива не много далеч. На Милай трябваха само няколко секунди, за да разбере, че се намира в глобус. Кристален глобус. Беше достатъчно голяма, за да седне, но не можеше да стои. И въпреки липсата на дубки, по някакъв начин влезе свеж въздух. Ситуацията изглеждаше дори по-лоша от съдбата на легендарната ула силна ръка, която беше погълната от древен селски с чупена челюст и трябваше да се освободи от стомаха си. Предполага се, че никога повече не е яла месо от селски след това. Клекнала мила подуши души въздуха още веднъж. Както си мислеше, долавяше нотка на свеж въздух и най-лекото течение. Глобусът трябва да има малки дубки. Тя също можеше да помирише прах, както и поне един човек. Пот висеше ранг във въздуха. Събуди се, каза глас в мрака. Мила пристъпи към гласа спокойно и бавно, както подобаваше на девойка щит. Тя вече беше започнала да диша ровкир, постоянното вдишване и издишване на дъха, което й помагаше да държи страха си под контрол. Девицата Щит трябва да се страхува, защото страхът е човешки, рецитирам мислено. Но девицата Щит не трябва да показва страх, нито да я управлява. Аз не съм подлец, каза тя на глас. Аз съм сладолет. Освободи ме от тази клетка и ще се бия с теб, сладолет, попита. Гласът, вие имате въображение. Това е рядкост при хората под земята, Мила не отговори. Вместо това тя стисна юмруците си и ги притисна заедно. Дъхът идваше и си отиваше, и тя бавно напрегна и отпусна всеки мускул в тялото си, започвайки от пръстите на краката си. Дишането й причинило изненадващо количество болка, дължаща се на синините, изгаренията и тъпата болка в страната, където мървинът я бил ударил. За това ли мечтаеш, попита. Гласът. Измисляш си друг живот, в който не си просто един от подчинените на замъка. Е, да видим. Слаб съскащ звук дойде от краката на Мила. Мигновено тя скочи, притискайки ръцете и краката си към глобуса, за да се вдигне от пода. Не беше някаква сянка, както се страхуваше. Сладникава миризма обхвана ноздрите й. Лош въздух, помисли си Мила и затъи дъх но не лош въздух като в тунелите за отопление. Мирише на готвене и метал. Инстинктивно знаеше, че хората са го направили. Светлината започна да цъфти по цялото земно кълбо. Слънчевите камъни изкряха в живота. Различните цветни камъни блестяха фокусирани лъчи в земното кълбо, вместо да разпръскват светлина навсякъде. В светлината на седем различни цвята мила вижда, че кристалът на земното кълбо Съдържа хиляди тънки сребърни жици. Лъчите от слънчевите камъни удрят тези жици и изпращат светлина, преминаваща през тях, създавайки сложен модел, който се върти около и около земното кълбо. Тя също така видя цветна мъгла, която бавно се издигаше от основата на земното кълбо, така че тя продължи да задържа дъха си. Цветните светлини и правеха нещо. Можеше да ги види, дори с затворени очи сякаш докосваха нервите под кожата й. Зъбите я боляха и имаше чувството, че хиляди остри игли будят по краката и ръцете й. Видяла е сянката на духа и човека, с когото е била свързана. Те се приближаваха към земното кълбо, куцайки заедно. Сякаш най-лошото от предупредителните приказки на майката Кроунс оживя пред нея. Една сянка беше надвила човека и го погълна. Шокирана, тя пое внезапен, кратък дъх. Дори когато осъзна грешката си, сладкият дим навлизаше в дробовете й. Мила се чувстваше замаяна и много-много уморена. Тя бавно се плъзна надолу по земното кълбо, докато отново се отпусна на дъното. Очите й се затвориха и тя заспа. Фашнек докосна земното кълбо. Ръката му бавно се прокрадна през кристала. Клещите се отвориха и се разшириха около главата на Мила. Но клещите не се затвориха. Фашнек се усмихна. Използвайки човешката си ръка, той вдигна слънчев камък. Той се съсредоточи върху нея и тя светна със светлина. Другите слънчеви камъни наоколо също блестяха, изпълвайки земното кълбо с въртящи се цветове. Фашнек затвори очи и влезе в сънищата на Мила. Глава 15 Първата реакция на Тал към ямата беше облегчение, че не е залата на кошмарите докато го носеха през задните коридори на замъка, той имаше достатъчно време да си представи какво може да представлява ямата. Умът му беше наводнен с възможности, като яма пълна с вода, където трябваше да плува постоянно, за да избегне удавене. Но това вероятно щеше да се нарича басейна. Така че той започна да мисли за неща, които могат да бъдат държани в ями. Измамен призрак, може би, ямата трябваше да се държи в пълна тъмнина, или да се облицова с огледала, за да държи духовете там. Но това със сигурност беше възможно. Едва след като се срещна с следените мечове, Тал дори обмисли идеята за призрачен измамник. Идеята беше останала като тъмно семе в мозъка му и сега разцъфна. Можеше да си представи нещо да се разгръща в тъмен ъгъл, бавно протягайки се да го сграбчи, докато той лежеше вързан и неспособен да се движи. Тя му говореше постоянно, с глас, който щеше да бъде гласът на пазителя от червената кула, висок и ужасен. Докато стигнат до ямата, Тал беше болен от страх. Едва дишаше и имаше спазми в стомаха. Ръцете му потрепваха неконтролируемо, като леко куклено представление, което се е объркало. Когато духът се смъкна от очите му, Тал трябваше да събере цялата си смелост, за да погледне това, което го очакваше. Но ямата беше просто яма кръгъл вал около 15 разтягания в диаметър и може би 30 разтягания дълбоко. Нямаше и следа от нещо, което да чака в него. Но когато духът се отдръпна от него, Тал имаше още една ужасна секунда, в която си представяше една предварително неосъзната възможност. Щяха да го бутнат вътре и той щеше да си щупи краката и да лежи там, в агония, докато умре. Инстинктивно търсеше сянката си все още беше в хватката на сенките. Охраната направи крачка напред. Тал преглътна нервността си и се спря точно на време, за да избегне поглъщането на слънчевия камък. Но не са го бутнали. И се спряха на няколко крачки от него, с духовете си между тях и издигнаха слънчевите си камъни. Виолетовите лъчи се втурнаха навън, образувайки един широк лъч, който се увиваше около Тал. Собственият му слънчев камък отговори – така че той трябваше бързо да обърне глава от охраната, за да скрие светлината, която грееше през бузата му и течеше през плътно затворените му устни. Виолетовият лъч бавно придоби форма, превръщайки се в огромна светлинна ръка. Тя затвори пръсти около Тал и изведнъж той беше вдигнат във въздуха, а главата му почти се заби в тавана. Пазачите бяха създали ръка от светлина. Тал знаеше, че е възможно, но никога не го беше виждал на практика. Нужни са няколко избрани от голямо умение и мощни слънчеви камъни, действащи заедно. Разбира се, всички пазачи бяха членове на Виолетовия орден и следователно бяха сред най-опитните потребители на светлинната магия в замъка. Време е за един танц, попита един от пазачите, а другите се засмяха. Ръката веднага разтърси тал от едната страна на другата, а след това нагоре и надолу, докато не се почувства зле, тъй като имаше слънчевия камък в устата си. Тал не можеше да крещи или да моли за милост. Това направи играта скучна за пазачите, които скоро загубиха интерес. Ръката спря дивите си движения и бързо спусна Тал до дъното на ямата. Тя го пусна да отиде там, кръжеше точно над главата му и размахваше светлите си пръсти за сбогом, придружени от още смях от охраната. След това се сви в нищото, тъй като четиримата избрани престанаха да се концентрират върху слънчевите си камъни когато ръката изчезна, изчезна и светлината. Тал беше оставен в полутъмност. Стаята над ямата беше осветена от слънчеви камъни, но много малко от тяхната светлина слизаше през дълбоката дупка към Тал. Изкушаваше се да използва собствения си камък, но имаше шанс пазачите да не са отишли много далеч. Щяха да му го вземат, ако го открият. Той все още можеше да вижда достатъчно, за да изследва малкото, което имаше на дъното на ямата. Радваше се да види плесенясъл, но полезен дюшек на едната стена. А още по-радостно откриваше, че има малко езерце с вода, захранвано с тръба. От другата страна на ямата имаше примитивна туалетна, само тясна канализация, която вървеше направо, долу. Беше твърде тясно, за да се измъкне, дори и да можеше да го издържи. Въгъла имаше и кошница с половин много стар хляб в нея. Тал прие това като знак че вероятно ще бъде осигурена храна. Той седна на матрака и заплю слънчевия камък в ръката си. После го пъхна в джоба на ръкава си. Той все още носеше кожите си от лед, въпреки че голямата му външна козина беше оставена на входа на тунелите за отопление. Дори вътрешните кожи бяха твърде топли, доста миризливи и неудобни. Докато очите му се приспособяваха към приглушената светлина, Тал седеше и мислеше за положението си той беше наясно, че е извършил неща, които не са били действия на правилно избран. Но въпреки, че вероятно е нарушил дози на закони, не е трябвало да бъде наказан по този начин. Според това, което бе научил в лекторията, избраникът не можеше да бъде отведен на място като залата на кошмарите, преди да има процес, а дори и след това можеха да се обърнат към събранието на избраниците или към императрицата той трябваше първо да бъде изправен пред Луменора на Оранжевия орден и след това да бъде съден в Стария съд. Той трябва да има говорител на обвиняемия, по-възрастен, избран с интерес към правото, да го представлява. Какво е ставало? Тал въздъхна и наведе глава. Имаше твърде много проблеми пред него. Все още не беше видял майка си, камо ли да й помогне. Греф се изгуби. Куси беше в лапите на ужасните братовчеди а Мила беше в залата на кошмарите. Тя дори няма да знае какво ще се случи с нея там. За разлика от Тал, който цял живот е чувал ужасни истории за залата на кошмарите. Това беше най-лошото наказание, което можеше да си представи. Духовете влизали в сънищата на Мила. Превръщаха ги в кошмари, от които тя нямаше да може да избяга. Няма да може да се събуди, докато не й позволят. Тал бе видял какво прави залата на кошмарите с непокорните поданици. В продължение на години един и същ човек работеше в главния проход пред покоите на семейството Натал. Беше чистач и чистач. Един ден той започна да хвърля сапунена вода при преминаване избран. А след това действителните кофи и половина Брайт бе съборен в безсъзнание. Поданиците бяха отведени в залата на кошмарите. Когато се върна, той трепереше и трепереше в продължение на седмици и вече не се усмихваше, докато избраните деца играеха своите игри със светлина и сянка в коридорите. Той беше един от късметлиите. Някои изобщо не се върнаха. Тал не искаше да вижда Мила така, което означаваше, че трябваше да я спаси. Тогава намери кодекса, за да намери грев. Тогава заведи майка му при Енир, за да бъде излекувана след това изчистете името му, за да може да стане правилно избран. И след това намери слънчев камък за далечните рейдери, както беше обещал. Стъпка по стъпка, прошепна Тал. Баща му винаги казваше това, когато Тал се оплакваше от всичко, което трябваше да направи. Изведнъж си спомни, че баща му и майка му са помогнали на Куси да проходи за първи път. Бяха застанали от двете страни на усмихнатото бебе, държейки ръцете й, а Греф – и Тал вървяха назад пред нея. Едно. Стъпка по стъпка. Пееха всички и куси, направи първата си стъпка, а след това още една и още една. Първата стъпка на Тал трябваше да бъде да излезе от ямата. Не можеше да направи нищо от дупка в земята. Погледна към тройния белек на китката си, където беше белязан от старицата. Нещо от ледените карлове трябва да го е прихванало. Подобно на ледените карли и селските, които последваха, Тал знаеше, че ако спре, ще умре. След като взел решение да избяга, Тал сложил пръстена на слънчевия камък, обръщайки камъка навътре, за да може да го защити с ръка. Тогава той извика много слаба светлина и я използва, за да търси по страните на ямата. Беше се научил да се изкачва добре на планината на светлината. Ако имаше някакви пукнатини в стената, той би могъл да се изкачи нагоре, като ги използва като пръсти и пръсти. Но стените бяха гладки и безшевни. Докато Тал беше на половината път, той знаеше, че е безполезно. Изкопаната яма не е била изкопана с обикновени инструменти, а е прорязана през твърда скала със светлина, вероятно чрез избрани слънчеви камъни. Стените бяха гладки като стъкло, скалата всъщност се стопи. Беше на път да се откаже, когато забеляза малка груба кръпка, точно на нивото на очите. Нищо, което да му помогне да се изкачи. Но Тал се втурна да погледне по-отблизо. Гръпавостта не беше инцидент. Някой беше надраскал букви и цифри в скалата. Няколко различни хора, помисли си Тал, от вариациите в почерка. Някои драскотини бяха избледнели и очевидно много стари. Някои очевидно бяха по-свежи. Имаше фрагменти от имена и знаци, които вероятно брояха ястията, защото нямаше друг начин да се запази времето за разлика от сладоледите, избраните не се интересуваха да броят всеки дъх, несъзнателно или по друг начин. Имаше затворници, които бяха прекарали месеци тук, дори години. Имаше ли някакъв начин да избяга? Глава 16. На камъка бяха изписани поне 20 имена. Та държеше слънчевия си камък близо, озадачавайки ги. Нито едно от имената не му беше познато, докато не стигна до едно от най-новите, долу на дъното. Когато го видя, усети как кожата му изтива и дъхът му спира. Той се наведе още по-близо, неспособен да повярва. След това докосна камъка, надявайки се, че надрасканите букви ще изчезнат под пръстите му. Но те не го направиха и без значение как изглеждаше Тал, те все още изписваха едно и също име. И той разпозна отличителната крива на буквите. Ререм, бащата на Тал, бил е тук, в ямата това означаваше, че не е изчезнал на тайна мисия за императрицата, както каза Сушин. Бил е държан тук, докато не е избягал, или нещо друго му се е случило. Тал трепереше. Не искаше да мисли за нищо друго, освен за бягство. Баща му беше по-умен и по-силен от него. Щеше да избяга. Ето защо не можеше да се върне от дома. Враговете, които го бяха затворили тук, щяха да го търсят. Трябва да се крие някъде, Чакайки възможност да съобщи на императрицата или приятелите си. Това би било трудно, тъй като някои от имперската гвардия очевидно са замесени с враговете на Рирем. Ей, ужасен заговор беше в ход, въпреки че Тал не можеше да си представи какво включва този заговор. Рирем трябва да е открил нещо и затова искат Тал да бъде затворен. Тал беше сигурен, че зад всичко това стои учителят Сушин. Тал си спомни колко му беше приятно да каже на Тал, че баща му е мъртъв, и след това да му даде делуминантите. Тал погледна китката му и се засмя. Кристалните гривни, които го маркираха за понижаване, отдавна ги нямаше, изгубени при падането от червената кула. Вероятно ще получи повече, ако загуби първата партида. Може би дори пълна седморка и моментална демонстрация на червения орден. Или дори 14. И добре дошли в редиците на подземните хора. Тал вече не се интересуваше от делфините. Който и да е бил врагът му, сушин или някой друг, те не се интересували от спазването на правилата и законите на избраните. Тал също не би го направил. Предизвикателно, той почеса собственото си име под това на баща си, използвайки същата износена метална лъжица, която другите трябва да са използвали. Почти нищо от него не беше останало със сигурност не беше от полза като оръжие. Тал тък му беше свършил, когато чу движение горе. Не солидният трясък на бутушите на пазачите, а по-мек звук. Набързо Тал затъмни слънчевия си камък и го върна обратно в джоба си. После легна на плесенясалия матрак и се престори, че спи. Поглеждайки нагоре към бледия отвор на ямата, Тал видя призрак, надничащ на тръба, високо, рогато същество, което опираше лапите си на устните на ямата, сякаш можеше да скочи надолу. Тал го гледаше и много бавно бръкна в джоба си за слънчевия камък, сърцето му препускаше. Ако скочи, ще го взриви. Или се опитай. Но духът се отдръпна. Тя беше заменена от избрана, блестяща фигура, обгърната в светлина от многото слънчеви камъни на пръстените, веригата и жезъла му. Жезълът принадлежал на заместник Луменор, с оранжев блясък, който го обозначавал като от оранжевия орден, собственият орден на Тал. За момент Тал си помисли, че всичко ще бъде наред. Заместник Луменор дойде да го освободи. Пазачите и другите заговорници вече щяха да са в Стария съд, изправени пред престъпленията си. Тогава Тал осъзна, че избраният по-горе не е Нерил, заместникът Луменор, когато познаваше, който бе заемал поста в продължение на много-много години. Беше някой друг – някой по-висок и по-широк, осветен толкова ярко, че Тал не можеше да види лицето си. Тогава заместник Луменор проговори и надеждите на Тал бяха унищожени. Познаваше този глас. Беше господарят Сушин. По някакъв начин той е бил повишен в заместник Луменор на Оранжевия орден. И за Брайт Блиндър, съдейки по новата, по-голяма верига от слънчеви камъни, които носеше на врата си. Но това не беше възможно, или поне не беше в съответствие с това, което Тал беше научил. Брайт Стар беше най-високият ранг в оранжевия орден. За да стигнеш по-високо, трябва да си поне в зеления ред. Както и да го правеше, Сушин изглеждаше експерт в получаването на повишения и титли, тъй като той също беше господар на Сенките, което беше титла, дадена директно от императрицата и обикновено отиваше с определена длъжност или работа. Сушин никога не беше споменавал какво е това. Млади Тал, каза Сушин, стона на гласа, който един лектор би използвал, ако намери учениците си някъде, където не би трябвало да бъдат. Какво стана с Нерил? Попита. Тал, неспособен да сдържи гнева от гласа си. Истинският заместник Луменор. Не, не, каза Сушин. Това не е начин да се започне. Със сигурност не си забравил всичките си обноски, където и да си бил. Не съм забравил, отговори Тал, но не направи нищо, за да стане и да се поклони. И дори да имах слънчев камък, нямаше да ти предложа светлина, наистина ли? Попита. Сухин, ти си грубо момче, той вдигна верига и светлината от слънчевите му камъни потъмня. Дори и така, на Тал му трябваше време да се приспособи и да види какво е. Собствената си верига и почернелия остатък от стария му слънчев камък. Какво стана със слънчевия ти камък? Попита. Сушин. Не е твоя работа, каза Тал. Но това е моя работа, обясни Сушин. Виждаш ли без слънчев камък? Ти не си избран, Тал не. Сам избран. Думите преминаха през Тал като Мервин Рок. Сега го хванаха. Ако признае, че има нов слънчев камък, вероятно ще му бъде отнет. Ако не го направи, Сушин може да се отнася с него като споданик като заместник Луменор на Оранжевия орден, продължил господарят на сенките, аз трябва да разбера дали загубата ви е инцидент, в който случай камъкът трябва да бъде заменен или е умишлено унищожение. В последния случай понижението ти в недостойни ще бъде незабавно, както и другите наказания. Тал не отговори. Знаеше, че Сушин само си играе с него. Господарят на сенките беше него враг. Мога да заменя вашия слънчев камък, каза Сушин. Той бръкна в джоба си и извади ярка нова веришка от злато с голям слънчев камък, поставен като висулка. Основен слънчев камък, Тал, достатъчно силен, за да вземе теб и семейството ти в Енир в деня на Възнесението. Денят, в който ще станеш напълно избран или не, разбирам, че да стигнеш до Енир е особено важно за майка ти в момента. Или поне така ми казват моите скъпи приятели Лалек и Корек. Толкова са загрижени за семейството ти, Тал погледна слънчевия камък. Тя се плъзна леков. Пухкавите пръсти на Сушин сякаш всеки момент може да го изпусне. Амигрев попита. Тал, какво си му направил? Той можеше да бъде намерен, отговори Сушин, без всъщност да отговори на въпроса. Какво? Какво трябва да направя? Попита. Тал, гласът му се пречупи. Ако получи Слънчевия камък и бъде възстановен в Оранжевия орден, Греф ще бъде доведен у дома и заедно ще могат да се грижат за майка си. По-късно той можеше да се опита да помогне на Мила, да разбере какво се случва и да разбере какво се е случило с баща му. Но можеше ли да се довери на Сушин? Глава 17. ГК. Първо трябва да отговорите на въпросите ми, каза Сушин вие се изкачвахте от външната страна на червената кула и паднахте. И все пак си тук. Как? Кой ти помогна? Ледените топки, каза му Тал. Сушин въздъхна и духът му се издигна заплашително на тръба. Искам имената на избраните, каза господарят на сенките. Нито истории, нито твоят изкофял прачичо е бит. Някой ти е помогнал да избягаш от червената кула, някой си истинска сила. Някой те е скрил последните няколко седмици. Кажи ми имената им. Никой, отговори Тал. Вятърът ме отнесе далеч от замъка. Ледените топки, казах аз. Не искам истории, изкрещя Сушин. Той вдигна ръка и болт от концентрирана светлина се изстреля, удряйки ъгъла на матрака, запалвайки го. Тал се обърна, покривайки очите си с предмишницата. Неговата сянка се спусна след него като се разпростря широко, за да го предпази от атаката. Докато Тал се търкалял, видял Сушин да хвърля още един болт. Духът му беше зад него, ноктите му се забиваха във въздуха, а огромната му челюст штракаше. Сякаш вече имаше Тал в челюстите си. Тал изведнъж осъзна, че духът на Сушин не трябва да бъде забат нокът звяр. Последният път, когато видя Сушин, духът му имаше купол на черупка, и дълга плоска глава. Духовете могат да се разтягат и разпространяват, но не могат напълно да променят формата си. Сушин трябва да е получил напълно нов дух, трябва да е отишъл в Енир преди деня на Възнесението. Това беше напълно забранено. В продължение на много дълга минута Сушин хвърляше болтове от нажежена до бяло светлина надолу по тал. Момчето се наведе и тъчеше, но в тесните предели на ямата знаеше, че скоро ще бъде ударено. Неговата сянка вече беше отклонила един болт и сега имаше разкъсване през сянката си плът, която щеше да отнеме дни, за да се излекува. Накрая Сушин се успокои и болтовете спряха. Тао спря да тича, въпреки че тялото му все още беше напрегнато да скочи настрани. Кое е момичето, което беше заловено с теб? Сушин. Поиска. Къде е откраднала оръжието си? Има ли други хора, които ти помогнаха? Нейното име е Мила, каза Тал. Не знаеше как да отговори на останалите въпроси. Очевидно, Сушин е мислил, че Тал е използвал магия, за да лети надолу по червената кула, и след това се е скрил с ренегата. Долно пробни в по-низките нива. Тя е ледена, той. Извика, скачайки далеч от очакваната светкавица. Но Сушин не вдигна ръка. Той каза. Ямата е добро място за мислене, Тал. Трябва да запомните, че единственият изход. Е да дадете правилните отговори. За мен той се обърна да си тръгне. Тал въздъхна с облегчение и погледна надолу. В този миг Сушин се обърна и изстреля последен болт. Той удари земята в краката на Тал и скри се издигаха, за да ударят краката му. Бил е повален, сянката му го е предпазвала от падане. На гърба му, с неговата сянка под него, Тал можеше само да погледне нагоре, докато Сушин насочваше към него пръстеновидната си ръка със слънчев камък. Той лежеше там, чакайки смъртоносната мълния, но Сушин само се засмя и се обърна. Този път той не се върна. Тао лежеше там дълго време, докато пазачът му се измъкна изпод него и започна да го дърпа за крака. Уморено, момчето се изправи и погледна краката си. Болтът беше изгорил цялата козина от клиновете му, разкривайки кожата отдолу. Искри бяха изгорели, за да изгорят кожата му на няколко места. Но не беше сериозно. Тал се засмя. Преди месец щеше да си легне с тези малки изгарения. Сега той се доближи до стандартите на Искарл. Изгаренията бяха дразнещи, нищо повече. Изправил се на крака, той отишъл до водния басейн, съблякал кожите си и се измил както можел. Държал е дрехите близо, в случай, че чуе сушин да се връща. Тал тъкмо си слагаше панталоните, когато отново чу стъпки. Той бързо хвърли пълтото си и се оттегли на далечната страна. Но не беше сушин. Или поне не звучеше като него. Който и да е бил, не си е плъзгал краката. Отново не звучеше като тежките бутуши на пазача. Тал се напрегна, като сянка се плъзна по ръба на ямата. После се отпусна. Това беше естествена сянка и човекът, който я хвърляше, беше наблизо, облечен в бяла роба. Една стара жена, Тал Сеол, въпреки, че не е срещнала очите му, тя коленичи на ръба на ямата и внимателно спусна кошница на много тънко въже, достатъчно да поддържа кошницата, но не и Тал, ако той се опита да я хване. Когато коша се удари в дъното, тя продължи да се спуска, докато куката на въжето се изплъзна и тя го издърпа обратно много бързо. Стар хляб, помисли си Тал мрачно. Долнопробната жена го посочи и каза нещо много тихо, след което бързо си тръгна. Едва след като си отиде, Тал разбра, че е казала комплименти от прачичоти. Дори и при тези думи, Тал изчака, докато вече не можеше да чува стъпки. После се приближи до кошницата и вдигна капака й. Възхитителните аромати избягаха и устата на Тал. Изведнъж вече не беше суха. Имаше половин прясно изпечен пай, подправен с клончета от Менахас и два сладкиша с семена. Една каменна бутилка съдържаше студена сладка вода. Въпреки, че внезапно огладнял, не храната и напитките привлекли най-много вниманието на Тал. В единия ъгъл на кошницата имаше купчи на страници. Съдейки по разкъсаните шевове и липсата на подвързване, тя е била откъсната от средата на книга. Тал я вдигна и видя, че държи само няколко глави. Започва на страница 173, и завършва в средата на 215. Първият ред беше за създаването на стълбище от светлина глава 18. Мила се събуди на палубата на един леден кораб. За миг беше дезориентирана, после усети познатата кост под краката си и вятъра в косите си. Тя чу писъците на бегачите на кораба по леда. Но нещо не беше съвсем наред. Тя погледна надолу към себе си. И видя, че не е облечена в пълните кожи, които би трябвало да носи на палубата. И мечът и Смервинов рок беше изчезнал, както и ножът и хвърлянето на полумесец. Как може да е била толкова невнимателна, че да дойде на палубата гола и невъоръжена? Цветът на слънчевия камък на мачтата беше грешен. Имаше неприятен зеленикав оттенък, който правеше леда да изглежда болнав. На палубата нямаше никой друг, което беше невъзможно. На палубата винаги имаше часовник. Мила се огледа. Нямаше видими признаци на враг, но тя усети нежелано присъствие. Тя бавно свали маската си, но и там го нямаше. Озадачена, Мила прокара ръце по косата си, която беше странно дълга. Без маска, без оръжия, без кожа, с дълга коса. Вятърът виеше през такелажа. Платната бяха пълни, корабът препускаше по леда. Но Мила не усещаше студ. Мила знаеше, че може да има само едно обяснение за това. Сигурно сънува. Нямаше смисъл да се опитваш да се събудиш от сън. Когато и дойде времето, ще се събуди. Тя пое дълбоко, бавно дъх и седна, издърпвайки краката си под нея. После се наведе напред и положи челото си на палубата между разперените си длани. Тя започна да диша в четвъртия модел Рувкир, който щеше да я изпрати в още по-дълбоко ниво на съзнание, по-дълбоко и по-дълбоко от сънищата. Тя не чуваше съществата, които идваха по стените на кораба, нито усещаше челюстите и ногтите си върху нея. Тя не е забелязала, че изчезват или че корабът се удря в огромна скала и отива в експлозия. Тя не видя духовете, които се втурнаха към нея, възнамерявайки да разкъсат мечтаното й аз. Мила вече беше напуснала мечтаното тяло. Беше стигнала толкова далеч, че бе загубила идентичността си. Тя е била малка искра в голямата празнота на нищото, която ще се скрие, докато не бъде намерена от някой с силата да я върне в тялото на Съня и след това в физическата й форма. Двама души бяха предупредени за стореното от Мила. Един от тях бил физически близо до нея и бил озадачен, може би малко оплашен. Другият беше физически далеч и просто любопитен. Първият беше фашнек, господарят на залата на кошмарите беше влязал в съня на Мила и беше видял кораба. Това беше мечтата на Мила. Но когато Фашнек започнал да го променя, изпращайки чудовища да атакуват, формата на съня на Мила не отговорила като на човек под земята или избран. Трябваше да тича крещейки и плачейки, опитвайки се да се събуди. Но тя остана напълно неподвижна и незаинтересована и чудовищата не можеха да я докоснат. Фашнек беше поставил голяма скала на пътя на кораба и унищожи кораба при катастрофата. Но все още е мила. Формата на сънят не беше докосната. Пърчето от палубата, на което лежеше, просто плаваше във въздуха и се приземи перфектно на леда. Тогава Фашнек бе призовал своите и други духовни сенки, довеждайки ги направо в съня си. Дори те не можеха да я докоснат. Техните сенчести ногти и зъби просто преминаха през мечтаното момиче. Тя не отговори по никакъв начин. Фашнек се е доса. Той се оттегли обратно в увредената си плът, за да промени настройките на слънчевите камъни, за да съсредоточи повече сила върху затворника в кристалния глобус. Той също изпрати съобщение, съветвайки собствения си господар, че е намерил някой, чието мечти се противопоставят на властта му. Докато той беше извън съня на Мила, друг човек влезе в него. Тя се пързаляше по леда, въпреки че бутушите й нямаха кънки, из с всяка плъзгаща се стъпка се придвижваше по-далеч от всеки истински канкьор. Тя не носеше кожи, само обикновена черна роба. Очите й блестяха като звезди, а дългата й коса беше бяла като лед. Та ощеше да я разпознае като старицата на далечните рейдери. Тук, в съня на Мила, тя беше по-млада и по-висока с половин участък. Тя погледна останките и подуши леда около наведеното мечтано тяло на мила. Каквато и да е тя? От миризмата носът и се набръчка. Тя не докосна мила, но се обърна и извика в тъмнината. Викът разтърси леда пред нея и изпрати парчета косни отломки във въздуха. Отговорът на виковете бе даден почти веднага. Още фигури с черни дрехи се пързаляха по леда. Още звездовидни старици, пристигащи по двойки и тройки, докато 40 от тях се струпаха близо. Те не говореха, а се събраха около сънното тяло на Мила, чакайки някого. В крайна сметка дойде някой. Стара майка с млечни очи седнала на стол с висока облегалка от бледа кост. Столът се движеше по леда от само себе си. Спря до Мила и бабата се наведе и докосна главата на момичето. Мила се върна откъдето и да е била, за да намери себе си все още в сън. Тя знаеше, че това е сън, заради всички стари вещици около нея и старата майка в нейния стол от кости. Те бяха познатите фигури от детството й, вещиците, които дойдоха да прогонят кошмарите. Всички деца се научиха как да се справят с кошмарите, как да се движат в сънищата си и кога да се обадят на вещиците. Както винаги вещиците не говореха, но не са хвърлили и мила във въздуха, както обикновено се я събуждали. Бабата се усмихна и не махна ръката си. Всички останали старици стояха в кръг около нея, гледаха навън и все още чакаха. Не трябваше да чакат дълго. Глава 19. Фашник се върна в съня на Мила. Както обикновено правил в сънищата на затворниците, той изглеждал така, както някога е бил, преди инцидента, който го оставил само наполовина жив. Само в сънищата на другите Фашник можеше да понесе да погледне себе си. Избраните бяха изненадани да видят всички странни жени в черно около Мила. Древният глобус и свързаните с него устройства, които той наивно нарича своите машини за кошмари, са предназначени да попречат на сънуващия да промени съня. Фашнек беше единственият, който можеше да направи това. Но машините бяха стари колкото замъка и поглъщаха леката магия като гъба, пиеща вода понякога слънчевият камък се проваля по време на разпит и сънуващият има малко свобода да измисля неща. Не, че имаше значение. Фашнек беше сигурен, че може да накара този да отговори сега. Той беше заменил всички слънчеви камъни. Кристалният глобус и усилвателите на ума работеха на пълна мощност. Първо, той щеше да промени мястото обратно към нещо, което тя самата не е сънувала. Място, където имаше повече контрол. Като ловната арена, където избраниците преследваха и убиваха скални гущери. Щеше да превърне и това момиче в гущер. Фашнек мисли за промените, които иска. Предавано от неговия дух към машините на кошмарите, промените трябваше да са незабавни. Но те не бяха. Ледът трепна за момент и Фашнек, за кратко, видя ярко зелените папрати и червения проблясък на гърба на гущер. След това той изчезна и ледът се върна. Фашнек се намръщи. Много слънчеви камъни са се провалили. Той отново се съсредоточи върху промяната, но нищо не се случи. Тогава той забеляза, че страховитите стари жени се плъзгат към него, плъзгайки се по леда по начин, който беше. Не е възможно. Това са елементи на сънища. Те не трябва да могат да правят нищо без неговото разрешение. Всички се взираха и в него. Взирайки се със светещи очи, Очи, които не просто отразяваха светлината от слънчевите камъни на фашнек или от останките на кораба. Назад! Фашнек! заповяда, говорейки на висок глас, за да подсили умствената си команда. Но те продължаваха да се приближават все по-близо и по-близо. Фашнек започнал да се оттегля, страхувайки се да не се натрупа в него. Това беше грешка. Затворниците идваха в залата на кошмарите, за да бъдат изплашени от фашнек. Той контролираше сънищата им, а не обратното. Жените рисуваха ножове от кости. Фашник потрепери, когато ги видя. Той отчаяно се опитваше да нареди на духовете да му се притекат на помощ. Никой не дойде. Той призоваваше чудовища, които беше използвал преди неща от игри на бийстмейкъри. Никой не дойде. Скоро бил обкръжен. Остана само едно нещо. Фашнек нареди на машината на кошмарите да се изключи и се събуди. Той изчезна. Вещиците прибраха ножовете си и се върнаха при Мила. Тя ги наблюдаваше как гонят избраните. Тя знаеше кой е той, въпреки че изглеждаше цял тук в съня си. Бил е нейн тъмничар. В будния свят тя беше затворена в кристален глобус, но поне не можеше да се намесва в мечтите й. Бабата махна ръката си от главата на Мила, докато другите се връщаха. Те кръжаха около Мила, извисявайки се над нея тя беше озадачена за момент, докато не осъзна, че размерът им е бил определен, когато за първи път се научи да ги призовава към кошмарите си. Тогава беше видяла само пет кръга и стоеше само до кръста. Вещиците винаги са били два пъти по-големи от нея. Сега, когато тя беше пораснала, в съня и те също бяха пораснали. Вещиците я прибраха. Държаха я над главите си, опрени в гора от стари ръце. След това я подскачаха нагоре-надолу няколко пъти, карайки я да се смее. На третия отскок те я хвърлиха в тъмното небе с цялата сила, която можеха да съберат. Мила летеше, падайки отново и отново, смеейки се на бързането и лекомислието. Сякаш падаше завинаги. След това имаше проблясък на светлина. Мила се събуди. Тя все още беше затворена в кристалния глобус. Многоцветни лъчи светлина все още бяха насочени към нея. Но сега те бяха просто светлина те бяха загубили ефекта си върху нея. Свежият въздух се носеше през земното кълбо, непридружен от болезненото сладко ухание. Нямаше и следа от фашнек. Побърза да съобщи лично. Трябваше да каже, че момчето Тал не лъже. Това момиче наистина беше извън замъка и имаше сили и съюзници, които караха фашнек да се поти и да трепери, докато лежеше в краката на господаря си. Глава 20 Трябваха му 4 часа, за да прочете частта от книгата, която му бе дадена, а след това още няколко часа, за да прочете части от нея с по-голямо внимание, докато се опитваше да разбере какво точно има предвид авторът. За да стане по-трудно, липсваха страници и разделът завършваше с изречение, което започваше. Последното действие за завършване на стълбището е. Тал прелисти последната страница поне 20 пъти, преди да приеме, че няма повече той ще трябва да измисли как да завърши стълбището сам, ако е стигнал толкова далеч. Стълбището използвало всичките седем цвята на спектъра, а Тал бил обучаван само в червено, оранжево, жълто и зелено. Но той винаги бе имал вроден усет към светлата магия и неговият фатер, и Ебит го бяха научили на неща, които никога не би научил в лекторията. Първите му малки опити са пълен провал. Слънчевият камък беше много по-мощен от стария, и той продължаваше да губи контрол над него. Цветовете се размазаха и интензивността се разколеба навсякъде. Трите стълбища, които той успя да направи, се срутиха, когато бяха само 3-4 стъпала високи. Не мога да го направя, промърмори най-накрая тал, хвърляйки страниците. Очите го боляха и имаше главоболие. Той легна на матрака и затвори очи. Само за няколко минути си каза. След това щеше да опита отново. Преди да се усети, Тал вече спеше и сънуваше. Отново беше на леда, този път без Мила. Но той имаше слънчев камък, много ярък слънчев камък, който осветяваше всичко. Пазачът му също беше там, но по някаква причина в съня той не го искаше. Тя продължи да го следва по петите, и той продължи да бяга от него, плъзгайки се и плъзгайки се по леда. Пазачът на сенките стана по-голям и след това се превърна в сянката на сушин. То стана още по-голямо, докато не изпълни цялото небе зад него, а устата му се прозя, за да го погълне на една глътка. Тал се събуди с пот. Неговият сенчест пазач също седна във формата на успокояващ, безобиден дъто. Тал погледна слънчевия си камък. Бяха минали само 20 минути. Заля лицето си с вода и отново започна да работи по стълбището на светлината. Този път вниманието му беше по-силно. Отначало той направи много малко стълбище, само на няколко стъпки, внимателно такане на различни цветни нишки светлина, заедно в две къси дъги, които след това се присъедини от край до край, за да направи три отделни стъпки. Дори когато висяха във въздуха непрозрачни и твърди, Тал не вярваше, че това ще проработи, докато не стъпи на първото стъпало на дъгата и то го подкрепеше. Вълдушевен, той тичаше нагоре-надолу по трите стъпала отново и отново, забравяйки, че стълбите ще продължат само няколко минути, след като престане да се концентрира върху слънчевия си камък. Те се провалиха, точно когато десният му крак слезе на най-високото стъпало и го накара да се просне. Неговата сянка, все още поправяща се след атаката на сушин, беше твърде бавна, за да го хване. Той изсъска в предупреждение или раздразнение, докато той се вдигна. И накуцваше към матрака. Стълбище от светлина, достатъчно голямо, за да го измъкне от ямата, ще отнеме между 2 и 3 часа, за да се изгради, смята Тал. Ако успее, консултирал се е със слънчевия си камък. Вероятно не е бил калибриран от Тимона в сглобката от години, но все пак може да е точен. Според цветната лента в дълбините му, тя е била близо до 2 часа сутринта. Беше малко вероятно сушин. Или някой друг да го посети преди часа на събуждането в 7. Имал е време да избяга, но той все още не беше решил дали суши неискрен, когато му предложи нов слънчев камък и безопасно завръщане към нормалния си живот като избран. Потърквайки челото си, тал помисли за всичко това. В крайна сметка, той реши, че трябва да построи стълбището сега и да се възползва от шансовете си за бягство. Сушин може да му е началник в оранжевия орден, но Тал не му вярва. Все пак беше сложил Тал в тази яма, така че не му пукаше да прави нещата по правилния начин. Може да е сложил и бащата на Тал в тази яма. Не, офертата на Сушин почти със сигурност беше фалшива. Щеше да се отърве от Тал, когато разбере, че няма съюзници. След като взел решение, Тал пренебрегнал главоболието си и започнал да строи стълбището от светлина. В книгата са описани два метода. Единият беше бърз и малко по-лесен, но изразходваше по-голямата част от енергията на Слънчевия камък. Другият беше по-бавен и по-труден, но нямаше да пресуши камъка твърде много. Тал беше научил стоиността на Слънчевия камък. Той избра по-бавния метод, въпреки че имаше чувство на празнота в стомаха си, докато вдигаше Слънчевия си камък. Той ще има само един реален шанс за това. Това беше подвиг на магията, който обикновено не би бил опитан от някой по-малко от ярка звезда на синьото и при това уверен светлинен магиосник. Но ето го и него, момче, което дори не беше избраник, опитвайки се да построи стълбище от светлина, високо 30 простора. Стъпка по стъпка, стълбището започна да се спираловидно нагоре и около ямата. Тал стоеше в центъра, слънчевият му камък се издигаше високо – а по челото му имаше потни пръчки. Цялото му внимание беше върху камъка и светлината, която се изливаше от него. Трябваше мислено да вземе всяка нишка и да я вплете в 6 други, а след това, когато имаше късата дъга на дъгата, да я пусне нагоре и да я прикрепи към върха на последната. Когато стълбището беше само на няколко участъка от върха, Тао направи няколко крачки. Той трябваше да се концентрира толкова усилено, за да запази цялото стълбище заедно и да направи последните няколко стълби, че на няколко пъти почти падна. В крайна сметка, стълбището беше завършено. Многоцветна, блещукаща спирала от много малки дъги, всяка една заоблена стъпка от твърда светлина. Тал въздъхна с облегчение и се покатери по-бързо. Той беше на три четвърти от пътя нагоре, когато чу тракане на метал върху камък и глас – надигнат от гняв или болка. Тал за момент се разсея от звука и загуби контрол над слънчевия си камък. Тя пламна в ръката му и див лъч от многоцветна светлина се изстреля. Гредата се завъртя и под него, разрязвайки стълбището на половина. Всички стъпала под Тал се разпаднаха в внезапна снежна буря от ярка светлина. Тези над него промениха цвета си и той усети стъпката, на която стъпваше, да става мека, като топящ се восък. Тал се хвърли напред и нагоре, скачайки три стъпки наведнъж. Дори не се опита да поправи стълбата. Той инстинктивно знаеше, че каквото и да се беше объркало, не можеше да го поправи. Беше готов и за това, което го чакаше на върха. Този път той имаше слънчев камък в ръката си и той щеше да се бори. Последната стъпка изглеждаше като гъба, но се задържа достатъчно дълго, за да може Тал да изкочи и да излезе от ямата той се приземи на ръба в клекнал, пръстен от слънчев камък, държан готов, а очите му гледаха диво от едната страна на другата. Но нямаше нищо за гледане. Ямата се намира в края на иначе нормален коридор на замъка. Безцветен коридор, въросан и осветен от редовно разположени слънчеви камъни. Имаше врата на около 30 разтягания надолу по коридора. Но това беше всичко с изключение на това, че Тал изведнъж забеляза, че на тавана има малка квадратна тъмна дупка и метален капак на люка, лежащ на земята. Именно това беше причината за шума. Предпазливо се промъкна по коридора. Всичките му сетива бяха на штрек за внезапното отваряне на вратата и нахлуването на охраната, или за някой, или нещо, да падне от странния люк на тавана. Когато се приближил, тал чул странен шум, който каквото и да имало горе, се движало наоколо. После чу приглушен глас. Звучеше ми познато. Ебит попита Тал предпазливо. Ти ли си? Глава 21. Натал отговорила внезапна експлозия от смръдлива зелена вода, щедро смесена с нещо, което изглеждало и миришало на бучки гнило копийно листо. Това беше последвано от главата на Ебит, макар че Натал му отне известно време да го разпознае. Тъй като косата му беше напълно подгизнала и лицето му беше ярко зелено. "Побързай," каза той. "Мога да задържа водата само за няколко, каквото и да се канеше да каже, изчезваше в бълбукане, когато през дупката внезапно се стичаше още вода. В същото време талчу вратата в края на коридора да се отключва и някой крещеше от другата страна. Въпреки миризмата, той скочи и се хвана за ръба на дупката. Ебит му помогна да се изправи на лактите си и след това успя да се извие през останалата част от пътя. За изненада на Тал, те се намираха в друг коридор, а не в някакъв малък тунел. Беше още по-изненадан да види, че освен мястото, където стояха, тя беше пълна с вода, с много зелени плаващи неща в нея. Две стени от светлина, очевидно направени от Ебит, държаха водата на разстояние, или по-голямата част. Ебит постоянно използваше слънчевия си камък, за да запечата внезапните течове. Бум! Капанг! Нати! Той! Извика, потушавайки три различни огнища. След това, докато водата беше под контрол, той направи ласо от индигова светлина и го използва, за да издърпа металния люк от пода. Няколко секунди по-късно той отново беше на мястото си, споен в внезапен прилив на искри от слънчевия камък на Ебит. Тези няколко секунди бяха достатъчно дълги, за да могат стените на ебит да се срутят. Водата на хлоприлив, прилив, взе ги и ги изхвърли. Обзет от внезапна паника, Тал се бореше да се оправи. Ами ако коридорът беше пълен с вода и нямаше къде да диша, той изплува на повърхността, задъхан. Ебит тъпчеше вода до него и изтръгваше гнилия растителен материал от лицето си. Без да каже нито дума, той посочи костели в пръст покрай Тал и започна да плува в тази посока. Тал го последва с трудности. Не беше добър пловец. За разлика от някои избрани на неговата възраст, той не прекарва свободното си време в пещерните езера или рибните басейни. Благодаря Чичо, ах на той, докато плуваха където и да отиваха. Тал не виждаше края на коридора. Между другото, къде сме? Резервуарът за пренапрежение, резервуарът за разточителство, резервуарът за роли полинурч. Каза е бит. Той спрял да плува, за да стъпи отново във водата. И казал, когато прегрятата пара премине през отоплителната система. Тя достига кондензатора човек. Спенсър, където се превръща обратно във вода дъщеря-дъщеря. След това водата се оттича обратно през гасениците на замъка. Капершлариони. купиланци, Капилярите. Капиляри. От време на време има голям танк като този. Спря да говори, но не започна да плува отново. След известно време Тал каза, чичо е бит. Отиваме ли някъде? Разбира се, че отиваме някъде. Отговори е бит. Няма смисъл да те спасяваме, ако не отидем някъде. Може ли да тръгваме скоро? Попита. Тал. Не съм много добър пловец. Наистина ли? Каза. Е бит, изглеждайки изненадан. Нито пък аз има ли значение? Спря да движи ръцете си, но не потъна. Тал погледнал надолу и видял, че старецът стои на спиритическата си шатра, която нежно гребе под него. Пазачът на Тал се опитваше да направи същото. Експериментално Тал спира да гребе, но бързо започва отново, когато главата му моментално потъва под повърхността. В отслабеното си състояние пазачът му нямаше сили да го задържи. Ебит отново започна да плува. Плуваха в продължение на векове преди слънчевият камък на Ебит. Да освети края на коридора. Тал очакваше да види врата или друг люк, или някакъв друг очевиден изход. Но коридорът свършваше в голяма стая, която също беше наполовина пълна с вода. Трите страни на камерата бяха надупчени с различни по големина входове на тунели, много от които доста над нивото на водата. Ебит посочи един и каза: Това е, това е което искаме. Капиляр 178245678. 3-4-5-6-7 или горе-долу. Намъжете това на лицето и ръцете си, той подаде на тал буркан. Все още беше с върха, така че момчето трябваше да стъпва във водата и да го сваля едновременно, което доведе до няколко моментни изчезвания под водата. Третият път, когато тал потъна, е бит грабна буркана обратно и лесно развика пака. Никакво предприятие, каза мрачно е бит, докато го връщаше. Тал изплю малко вода гневно, без да го е грижа дали ще удари прачичо си. После погледна в буркана. Каквото и да е миришало ужасно, и е било болнаво жълто. Познавайки е бит, вероятно е било напълно ненужно. Какво има? попита. Тал. Репелент за насекоми, каза е бит. Тал се поколеба. Със сигурност не беше толкова важно да се сложи репелент за насекоми. Не сега дори и да изглеждаше достатъчно лепкава, за да остане във вода. Хората, които са построили замъка, са помислили за всичко, каза е бит разсеяно, като посочи всеки вход на тунела и промърмори числа. Тал продължил да се колебае, докато прачичо му добавил, те дори направили тези доста очарователни водни паяци, толкова големи, за да ги сложат в охладителната система и да изядат всякакви парчета месо, тела и така нататък, които може случайно да попаднат тук. Дръжте го без замърсяване. Жалко, че паяците не ядат и тази отвратителна трева. Тал се загледа в ебит за секунда, след което бавно започна да размазва жълтата слуз по лицето и шията си. Все още не беше сигурен дали ебит си прави някаква шега. Но тъй като старецът беше разтворил ръцете си толкова широко, колкото биха могли, когато беше казал горе-долу толкова голям – Тал не искаше да рискува. Когато Тал свърши, Ебит също приложи репелента. Тал може да е видял следи от предишно приложение, така че може би не е било шега. След това и двамата се изкачиха до тунела или капиляра, който Ебит бе посочил. Тя беше дори по-тясна от тунелите за отопление, само достатъчно широка, за да пропълзи през нея. Тал с облегчение видя, че е почти суха, с най-малката струйка вода по средата. Поне беше облегчен, докато е бит не промърмори нещо за това, че водните паяци се наричат така, защото могат да плуват и да се гмуркат, както и да тичат по суша. «Ще играем на цветове, за да видим кой ще си отиде първи», обявия е бит, който отново беше подкрепен от своя дух. Тал, който беше деликатно балансиран с крака в един тунел и лакти в следващия, стенеше. «Ще отида първи или последен или каквото и да е», каза той на къде води този тунел. Сега, сега, не ми разваляйте забавлението, каза е бит. Този капиляр отива до артерия, по-голям тунел. Минаваме през 11, та, после през друг капиляр, после през клапан. И после ще излезем точно в залата на кошмарите, в залата на кошмарите. Разбира се, е бит. Се намръщи. Навън няма да е много полезно, ако искаме да спасим приятелката ти, мила, нали? Сега да играем той вдигна ръка и пръстенът от слънчевия камък бързо се промени в цветовете на седемте ордена. Та отново въздъхна и протегна ръка със собствения си пръстен от слънчев камък. Другата му ръка се вкопчи в горната част на тунела, докато сянката му тревожно висеше на коленете му. Върви, каза е бит. Пръстенът му светеше в червено, както виолетовият Тал. Цветовете бяха детска игра и често завършваха в безисходица. Целта беше да се покаже слънчев камък, в по-висок цвят от опонента ви. Ловката беше, че можете да използвате всеки цвят само веднъж в цялата игра. А в следващия кръг не можете да използвате следващия най-висок или следващия най-нисък цвят на този, който току-що е играл. Тал спечели първия кръг, но вече не можеше да използва виолетово или индиго в следващия кръг. Както се очакваше, е бит свет на синьо след това, както и тал така че все още беше едно на нула. Тогава е бит свет на виолетово, докато тал свет на червено. Един всички. Тогава тал свет на индиго и е бит оранжево. Две едно в полза на тал. Е бит контрира с индиго, побеждавайки зеленото на тал, за да го направи двойно. Е бит завърши с зелено, а тал остана с оранжево, крайният резултат 3-2 в полза на е бит. Аз печеля. Обяви е бит. Можете да отидете първи. Благодаря, каза нервно тя. Той се плъзна в тунела, опитвайки се да не слуша, докато е бит, промърмори нещо под носа си за водни паяци. Глава 22 Мила лежеше в кристалния глабин, пазайки силите си и преструвайки се, че спи, когато чу внезапния звън на метал, удрещ камък. Тя не реагира очевидно, но главата й се премести леко към звука, и очите й се отвориха за тесни прорези. Да не би тъмничарят и да се е върнал, и да се е спънал в собствения си апарат, каквото и да се беше случило, то беше в един от тъмните агли на залата. Глобусът все още беше ярко осветен от лъчи от цветна светлина, които продължаваха да преминават през сребърните жици. Навсякъде другаде беше тъмно. Или беше, Мила наблюдаваше как в далечния ъгъл разцъфва малка светлина. Скрита светлина, която бавно се движеше към нея. Мила отвори очите си още малко, взирайки се в него. Виждаше форми около светлината. Тя също чуваше шепот. Звучеше като стареца, прачичото на тал, каквото и да значи това. Мила имаше чичовци, но не и велики. Вероятно трябва да я нося, казваше той. Умът се превърна в желе. Възможност за възстановяване, имайте предвид. Мила мълчеше. Това може да е номер. Но когато чу друг шепот, тя почти извика. Беше тал. Тя изглежда добре. Къде е? Кой каза? Фашник. Спи, ако имаме късмет, те дойдоха до глобуса. Мила не помръдна, макар че си изненада видя, че и двете са подгизнали и покрити с малки парченца, тъмна кал, които приличаха на водораслите, които майката старица им беше сервирала в кораба на разрухата. Ебит предпазливо премести металните стойки и слънчевите им камъни, насочвайки градите им към тавана. Тал докосна земното кълбо, после го потупа близо до лицето на Мила. Тя скочи, а той скочи назад. Мила, кой друг да бъда, попита. Мила, но тя се усмихна. Очевидно с известно усилие, защото продължи само миг. Ти си добре, възкликна. Тал, какво стана? човекът, който е половин сянка, се опита да промени мечтите ми, казва Мила. Но аз се обадих на вещиците. И те дойдоха в съня ми и го изплашиха. Наистина ли? Попита. Е бит. Бих искал да се запозная с една от тези старици. Никога не се ожених, но всеки, който можеше. Не сега, Чичо, каза Тал твърдо, забелязвайки изражението на Мила. Къде е Фашнек? Той си тръгна, отговорила Мила. Можеш ли да ме освободиш? Не намерих начин да отворя този затвор. Разбира се, каза Тал, но се оказа по-лесно да се каже, отколкото да се направи. Глобусът изглеждаше като твърд кристал. Под ярката светлина имаше много малки дупки в дъното й, но те не можеха да помогнат на Мила да излезе. Докато Тал обикаляше земното кълбо, опитвайки се да намери ключ, лост или нещо, което да го отвори, Ебит се скиташе гледайки слънчевите камъни на металните им стойки. Штандовете стояха в оребрени следи на пода, за да могат да бъдат точно поставени. Няколко книги бяха поставени на една маса, отвъд пръстена от слънчеви камъни. Ебит премина през тях с интерес, докато духът му стоеше на стража близо до вратата. Накрая Тал трябваше да признае, че не може да намери начин да отвори глобуса. Предполагам, че ще трябва да чакаме фашнек, каза той. Предполагам, че мога да го ослепя, а след това ще го завържем и ще го накараме да отвори глобуса. Мила поклати глава. Той има три сенки с него, както и тази, която расте от плътта му, каза тя. Не можеш да преодолееш всички. Три с духове, заекнал. Тал, той не може. Може, каза е бит. Никой никога не е виждал фашнек. Е, никой, който не иска да види. Предполагам, че трябва да се види с някого. Или някой трябва да го види. Сушин. Заяви Тал. Той е човекът зад всичко. Той също има нов дух. Просто не разбирам какво иска. Никога не разбирам, казва е Бит. Заговори и схеми, тайни срещи. Много е трудно. Какъв е смисълът да ставаш въелет? Тал поклати глава, без да обръща внимание на стареца. Понякога наистина не разбираше чичо си. Освен това, каквото и да беше намислил Сушин, не беше нещо толкова нормално колкото да се опита да се изкачи до по-висок ред. Можеше да го направи по обичайния начин, без да вкарва хора в ями и да отвлича деца. Между другото, добави е бит, тази книга там е много интересна. Знаете ли, че този глобус първоначално е бил изобретен, за да помогне на хората с техните мечти, за да не сънуват кошмари? Строителите на замъци бяха наистина много умни. Каза ли ви как да отворите глобуса, попита. Тал Кросли, преди е бит, да може да браштолеви за какво е било земното кълбо. Естествено, отговорил е бит. Той вдигна пръстена си и изпрати бърза комбинация от цветни светлини в глобус. Докато се удряха, се чу звънтящ звук, като камертон или кристално стъкло. Глобусът се разцепи на две като стрида. Мила изкочи и се протегна. Тогава тя плесна си умруци към Ебит, показвайки благодарност и уважение. Та чакаше тя да го направи и с него, но тя не го направи вместо това, тя веднага започна да я търси. Меруин рок меч и броня. Къде отиваме сега? Попита. Ме нервно. Ще трябва да се скрием някъде. Ще трябва да се дегизирам, за да потърся кодекса и грев. Ме, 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 отвърнал е бит. За миг реши да изчисти охото си, което бе пострадало от проникването на зелената трева. Мислех за това и мисля за моето мислене. И след това мисля за себе си, мислейки за моето мислене. И прекъснаха. Ме. Кодексът вероятно е фенир. Защо? Защото няма сила в замъка, която би могла да ограничи кодекса, ако иска да бъде консултирана, казва я бит. Но има фенир. Кодексът е почти жив, момчето ми. Тя е създадена, за да бъде четена. Ако беше в замъка, щеше да намери начин хората да се консултират с него. За това трябва да е фенир. Ще трябва да го върнеш. Правилно, каза Тал бавно. Не мога да повярвам, че всичко започна, защото имах нужда от един слънчев камък. Тогава ли започна всичко? Е бит. Попита невинно. Мисля, че ще откриете, че каквото и да е, то е започнало отдавна. Суши не е единственият стаен бизнес и странни начини. Баща ти не е единственият избран, който липсва, нито Греф е единственото дете. Трябваше да проверя нещата отдавна, но пропуснах шанса си. Мисля, че отдавна е минало времето някой да направи това, което аз не направих, да върне кодекса и да оправи всичко. Ти си точният човек за тази работа, тя погледна към Ебет. За пръв път старецът изглеждаше доста сериозен. Не се усмихваше на сън, не чистеше ухото си, не се взираше в нещо, което никой друг не можеше да види. Е, има едно нещо, което мога да направя точно сега, каза Тал. И това е да се получи мила слънчев камък, той протегна ръка, за да хване най-близкия до него, този, който беше поставен в ръка с ногти на върха на сребърна стойка. Но преди пръстите му да се затворят, Ебит го сграбчи и му изви ръката. Нито един от тях каза. Ебит. Те са пълни с кошмари, пълни с зли мечти. Няма полза от чаровен млад сладолет, мила и сумтя, макар че Тал не беше сигурен дали това е заради слънчевия камък, изпълнен с кошмари, или защото е бит, я беше нарекал очарователна. Беше намерила увъглената си броня и я беше облякла отново. Тя също си беше върнала меча Мервин Рок. Видях достатъчно от вашия замък и достатъчно оценките му, обяви тя. Дай ми слънчевия камък, тал, за да мога да се върна към чистия лед. Тя погледна пръстена. Можеше да разбере защо Мила искаше да го вземе и да си тръгне, но все още се нуждаеше от него какво ще кажете за три на десетте съня? Дванайсет сега, каза Мила строго. Ще чакам, ако трябва. Но те моля сега като приятел на клана, Тал. Кланът, чиято кръв, споделяте, Тал отново погледна пръстена. После към Мила. Чувстваше, че и дължи нещо. Той беше виновен, че тя беше заловена и отведена тук, в залата на кошмарите. Тя също беше изложена на риск в замъка. Може би трябва да й даде слънчевия камък. Може дори да му е по-лесно да не се тревожи за Мила. Глава 23. Не мога да ти го дам, каза най-накрая Тал. Все още не. Той срещна погледа на Мила, но не видя и следа от това, което тя щеше да направи. Със сигурност не би се опитала да вземе камъка с сила. Неговият пазач усети напрежението му и се изправи до него, протягайки се във формата на малък бурзок. Духът на Ебит наблюдаваше от вратата но се изправи на четири крака и се напрегна, за да изкочи. Каква е тази врява, попита. Е бит. Дай ми този слънчев камък. Тал, това е моя работа. Чичо, отсече Тал. Това беше първият път, когато той някога е говорил по такъв начин на пълен, възрастен избран. Ако го беше направил публично, щеше да спечели пари от всички наоколо. Дай ми го, повтори е бит. Той протегна костеливата си ръка. Духът му се наведе и застана до Тал и наклони глава, за да го погледне. На чия страна си? Попита Тал. Той свали пръстена и гневно го сложи в ръката на Ебит. Сълзи от гняв се образуваха в очите му, но той нищо не можеше да направи. Ако Ебит искаше да вземе слънчевия камък и да го даде на Мила, Тал просто трябваше да се примири. Той може да изкачи друга кула, оранжевата, и да се справи по-добре с кражбата на една. Той би откраднал половин дозина слънчеви камъни. Ебит не е дал слънчевия камък на Мила. Той го вдигна до окото си и светна към него с дъга от собствения си слънчев камък. После го хвърли във въздуха и от пръстена на дясната му ръка се появи остър бял лъч. Имаше пръски от искри и старецът отново хвана пръстена. Тал премигна и видя, че Ебит вече държи два пръстена. Старата беше перфектно нарязана на парчета. Половината. Както и слънчевият камък. По един за всеки, казва е Бит, подавайки на Тал и Мила по-малки. Но все още перфектно функциониращи слънчеви камъни, съдейки по блясъка в дълбините на всеки камък. Достатъчно силен ли е, за да бъде първенец? Попита Тал, докато плъзгаше по-тънкия пръстен на пръста си. Нямаше представа, че слънчевите камъни могат да се разделят. Лесно, каза е Бит, смъркайки. Това е много силен камък. Един от оригиналите, бих казал. Нито една от тези съвременни имитации, с едва 10 години слънчева светлина в тях. Това е камък от 3 или 4 века. Освен това, бяха два камъка. Някой ги е събрал преди много време, когато жабите все още са имали крака. Можеш ли да събереш слънчевите камъни? Попита Тал. Защо не беше научил нищо от това учение за слънчевия камък? Той щеше да завърши лекториума след месец и знаеше, че няма повече часове по Слънчеви камъни. Може би читателите не са знаели за себе си. Ебит беше ексцентрик, но Тал винаги е знаел, че е много учен. Той не подозираше, че това обучение ще включва тайните пътища на замъка, или природата на Слънчевите камъни, или нещо подобно. Далечните рейдери ви благодарят, каза Мила. Този път тя събори кокалчетата си заедно за Тал, както и за Ебит. Сега, как да се върна към отоплителните тунели? Хитро, каза е бит. Сега ще търсят тал, а скоро и теб, мила. Какво с? Духовете, които те търсят, може да е много трудно да се върнеш, да. Ни търси. Попита. Мила. Как? Като хрътка? Крак. Хрътки. Попита. Е бит, просветлявайки. Какви могат да бъдат? Духове, търсещи, прекъсна Тал, за да забърза стареца. Той погледна нервно към вратата. О, да, съгласи се е бит. Всеки от духовете, които са ви докоснали, ще си спомни усещането за вашата същност. Те могат да усетят това от доста далеч. Много умно. Моят го правеше, за да издирва приятели. Няма да се изненадам, ако вече са на път, хайде да не ги чакаме, призова. Тал. Ебит въздъхна и погледна назад към апарата и книгите. Тал го насочи обратно към капилярния тунел. Тал и Мила го бомбардираха с въпроси, докато помагаха на стареца да се качи на тавана. Какво искаш да кажеш с това, че ни усещат? Колко? Далеч могат да направят това усещане? Може ли нещо да ги спре да ни усетят? След като Ебит беше в безопасност в капилярния тунел, Тал внезапно спря да задава въпроси и каза: Ебит. Против насекоми. За Мила. Мила не попита какво е жълта такал. Но тя веднага го размаза. Току-що беше завършила лицето си, когато вратата на залата на кошмарите внезапно се отвори, допускайки прилив на светлина. Фашнек стоеше там, а зад него духът му, а до него още два духа. Погледнал към отворения глобус, после видял Мила да скача в нещо, което смятал за солиден таван. Хванете я, той, изръмжа, но той се отдръпна. Беше изплашен от мила и вещиците в съняй. Сега тя беше избягала от кристалния глобус без слънчев камък. Очевидно беше по-опасен и силен враг, отколкото си мислеше. Ебит запечата люка зад тях, после сложи слънчевия си камък на ризата си. Той бе последван от неговия призрак, който се сви и се сви около него. Тал и пазачът му направиха същото. Камъкът на Мила все още блестеше от джоба й, докато Тал не го затъмни за нея. В пълна тъмнина те биха били в безопасност от преследващите духове, които се нуждаят от светлина, за да могат да направят нещо. Дръж ми крака, прошепна е бит. Мила дръж Тал, като се прегърнаха, започнаха да пълзят. Тал трябваше да се пребори с желанието да извади слънчевия си камък. Беше точно като воала, когато той премина през него. Тъмнината сякаш го притискаше физически и му беше трудно да диша. Ставаше все по-зле и по-зле, докато той не се задъхваше много бързо и стискаше крака на Ебит толкова силно, че старецът скимтеше от болка. Тал се страхуваше още повече, защото не беше сигурен, че Ебит знае къде отива. Те биха могли да пълзят навсякъде до леговището на водните паяци, хиляди от тях, кипящи, огромна яма от водни паяци които биха открили това квадратче кожа, което Тал е пропуснал да постави репелент, и зъбите им биха могли да се превърнат в... Имаше нещо на крака на Тал. Трябва да е бил воден паек. Трябва да е. Или може би е била мила държаща се. Искаше да го ритне и да се преобърне. Но може би беше мила и не можеше да диша и е бит спря. Трябва да сме достатъчно далеч, прошепна той. Ще опитам с малко светлина, Тал почти ридаеше от облегчение, но не можеше да се сдържи да не протегне глава назад, за да бъде готов, когато светлината дойде. Макар, че нямаше представа какво ще направи, ако погледне назад и се озове тренчен в многостранните очи и пронизващите зъби на воден паек. Светлината дойде. Имаше само мила, която държеше крака на Тал. Нямаше водни паеци. Изражението на Тал сигурно го е издало – защото Мила бързо прокара пръсти по коляното на тал като паяк. Той трепна, а Мила се засмя. Това беше едва вторият път, когато тал чу Мила да се смее. Имаше паяк, каза Мила. Имаше очи като ледени кристали, но със светлина вътре, а не отражение. Той размахваше краката си към мен, но не помръдваше. Къде? Крякаше. Тал, гърлото му изведнъж пресъхна. Обратно в кръстосания тунел, каза Мила, сочейки към кръстовище, което беше твърде близо, за да се хареса на Тал. Нямаше от какво да се страхувам. Щях да го убия, ако се беше приближил. Те са трудни за убиване, предупреди е бит. Най-добре е да продължим, преди репелентът да изчезне къде, попита. Мила. Тал погледна назад към е бит. Старецът кимна и се усмихна. Мечтателната усмивка. Ако духовете могат да ни усетят, каза Тал, ще бъде трудно да се скрием навсякъде и почти невъзможно да ви свалим до нивата под хората. Дори да успеем, не знам къде Кроу и приятелите му са ни намерили, ще го намеря, каза Мила. Но аз ти вярвам. Ако все още не можем да отидем там, къде можем да отидем? Трябва да уведомим императрицата, че Сушин прави неща незаконно от нейно име и с нейните пазачи, каза Тал. Щом разбере, ще оправи всичко, той се поколеба, след което добави. Но вероятно няма да мога да стигна и до императрицата. Освен ако тези капиляри не станат виолетови, те го правят, отвърнал лебит. Но те стават все по-тесни и все по-малки, сякаш изобщо не са там, но... Мила може да успее да ги използва, за да слезе по-надолу, до нивата под хората, каза Тал. Не, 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 е бит. Поклати глава. Водните паяци въртят мрежите си под червена седморка всичко е част от плана, разбираш ли, да хванеш това, което не трябва да минава. Някога бяхме много умни, не мога да се кача, не мога да сляза, не мога да видя майка си, не мога да отида никъде нормално, каза Тал, докато броеше всяка възможност на пръстите си. После стисна юмрук и го удари в дланта на другата си ръка. Трябва да има къде да отидем. Енир, каза е бит. Казах ти. Почти е време да си вземеш спиритическа сянка. А ти, ние всички се нуждаем от кодекса. Духовете няма да могат да те подушат тук, ако си там, Тал се замисли за това дълго време. Забранено е да се ходи до Енир преди деня на възнесението, посочи той. Това е само защото е по-безопасно, когато всички избрани са там заедно, каза е бит. Това не винаги е било забранено. Бях сам. Няколко пъти Тал помисли за това малко по-дълго. Не изглежда да е имал голям избор ако отидем, какво ще стане с телата ни? Най-сетне, попита той. Не можехме да ги оставим тук. Може да отсъстваме със седмици. Какво е Нир? Изведнъж. Попита Милена. Защо да напускаме телата си? Енир е духовният свят. Обясни Тал накратко. Това е друга земя, в която избраните могат да влязат. Ние оставяме телата си тук, а душите ни отиват там. Ах, като сън, каза Мила. Не, каза Тал. Това е реално, но различно. Ако имате сила и мощен слънчев камък, можете да вземете нещата там и да ги върнете. Това е място на магия. Семената, от които растат слънчевите камъни, идват от Енир, както и духовете източникът на сянката прошепна Мила. Може би трябва да видя това, за да докладвам на вещиците Не. Можем да отидем, ако телата ни не са в безопасност каза Тал. Безсмислено е да се мисли за това, Мавзолеят, каза изведнъж е бит. Добро място за телата. Жив или мъртъв. Глава 24. Мавзолеят е мястото, където избраните най-накрая са положени да почиват. Рядко избраниците умираха млади, защото животът им обикновено можеше да бъде удължен с камъни байсун, но винаги имаше инциденти или такива, които бяха уморени от живота, или които правеха грешки с лечебната сила на своите камъни. Мавзолеят заема втората по големина камера в замъка на неутралните нива от южната страна. Той е имал куполен таван, изрязан от скалата и украсен с хиляди слънчеви камъни, за да създаде впечатление за звезди. За разлика от останалата част от замъка, той не е осветен от нищо по-ярко. Мавзолеят лежеше в вечен здрач, под нощно небе, както се виждаше над завесата. Всеки избран, чиито останки почивали там, Заемал пишно украсен каменен ковчег, над който имало статуя на техния дух. Огромната зала беше облицована сред след ред фантастични статуи духове издълбани в бяло-червен мрамор, в зелен камък или в черен златен гранит. Много от тях са били украсени с злато и сребро или украсени стъпи, обикновени скъпоценни камъни като диаманти и рубини. Никакви капиляри от охладителната система не са влезли в мавзолея. Затова е бит ги е завел наблизо. Те се промъкнаха през подготвителната стая, която за щастие беше празна от избрани, живи или мъртви. Вместо да мине през огромните метални порти, които бяха покрити с имената на избраните мъртви, Ебит ги насочи през невзрачна врата към работилницата на зидарите. Един долен скулптор, който работеше там, ги погледна, но Ебит направи знак с ръка и жената се обърна към едно блокче жълто-зелен камък. Андърфулк извършват цялата основна подготовка на статуите, които след това са завършени от избрани художници, които използват по-скоро леки, отколкото тромави метални инструменти, да не говорим за предполагаемите им по-висши таланти. Сега всичко, което трябва да направите, е да намерите два много стари ковчега. Прошепна е бит, докато напускаха работилницата и влизаха в мавзолея, отново през ненатрапчива врата. Какво? Тал, прошепна назад. Някак си не изглеждаше учтиво да се говори нормално в мавзолея, въпреки че нямаше кой да ги чуе. Мила продължи да сканира редовете, очите й се движеха бавно от едната страна на другата, за да види дали нещо не се движи. Северният тъгъл предложи я бит, който водеше по пътеката от ковчези и статуи. Най-старият. Вътре има само прах. Не много гадно. Извади го и се настани, оставяте телата да гният в тези каменни котии, попита Мила с потръпване. Това беше първият път, когато Тал я видя да показва видими признаци на отвращение. Няма ли животни, които да ги ядат? Това е просто начинът, по който правим нещата тук, каза Тал. Различно е, това е всичко. Диваци, промърмори Мила под дъха си. Тя копнееше да бъде отново на чистия лед, със студения вятър. Беше твърде горещо в замъка и твърде затворено. Винаги е имало стени, дори в много големи стаи като тази. Предполагам, че ако ще го правим, по-добре да се заемем с него, каза Тал, когато дойдоха до ковчези, които очевидно бяха по-стари от другите, които бяха виждали. Стилът на резбованите декорации бил доста по-различен от този на юг, а камъкът бил по-износен. Въпреки че декорациите са индивидуални, каменните ковчези имат един и същ основен дизайн. Статуята на върха може да бъде бутната и капакът ще се завърти, за да разкрие отвор. Тал и Мила трябваше да опитат с двойка, преди да намерят статуя, която да се премести. Тя се обърна настрани и Тал колебливо погледна, докато Мила стоеше неудобрително. Вътре нямаше нищо, освен нещо, което приличаше на слой от стара, стара земя. Ебит, можеш ли да помогнеш на Мила да премине в Енир, преди да тръгнеш сам? Попита Тал. Мисля, че мога да си спомня как. Как татко го направи миналата възнесение. Хемемеме е бит. Се взираше в една статуя, спомняйки си за духа и неговия господар. Те бяха приятели отдавна и смъртта му все още беше необяснима загадка. Ебит едва сега осъзнаваше, че това се отнася и за много от неговите стари, починали приятели. Да помогна на Мила, разбира се. Но аз няма да дойда с теб. Какво? Трябва? Тал, настоя. Бил съм само в Енир с всички останали. Без теб трябва да остана тук, промърмори е бит. Някой трябва да пази телата ви. Дори и да са скрити в ковчезите, не съм сигурен, че това е най-доброто нещо, което трябва да се направи, каза Тал, който имаше сериозни съмнения. Може би първо трябва да видя императрицата. Щеше да се вслуша, е бит поклати глава. Императрицата не вижда никого, когато не призовава. Сушин и който е в съюз, с него контролират императорската охрана, а това означава, че те контролират достъпа до нейно величество. Намери кодекса и той ще ни отведе до грев, а може би и повече. Кодексът знае много неща, които са скрити. Мисля също, че трябва да се опиташ да получиш най-мощния дух, който можеш, Тал. Ще имате нужда от помощ в следващите дни. Мила погледнала е бит и казала направо. Тал сгреши. Ти не си луд старец никога. Не съм казвал, че съм луд, протестира Тал. Казах, че не е съвсем нормално. Лудото е по-точно, отговорил е Бит. Има различни видове лудост. Ще се опиташ ли да видиш майка ми? Попита. Тал тревожно. И да се уверя, че се грижат за нея, докато мога да се върна и да я взема. И коси също. Евид кимна и духът му наведе голямата си глава. Ще се върна с духов сянка и кодекса обеща Тал. И ще намерим Греф и баща ми, и ще излекуваме майка ми, и ще видим императрицата, и ще затъмним Сушин и да. Гласът на Тал се отдръпна, когато видя изражението на Ебит. Имаше вид на човек, който искаше да вярва в нещо, но не можеше. Глава 25. Тал се качи в ковчега и се протегна. Беше студено и тъмно, но изненадващо удобно. Той взе пръстена от слънчевия камък от пръста си, и го държеше с палеца и показалеца на двете си ръце, като го постави на гърдите си. Сянката му се плъзна по ковчега и се плъзна под него. Тао беше изненадан за момент, след което осъзна, че иска да се прибере от дома при Енир. Той беше навършил 13 и четвърти и беше време Тао да го освободи и вместо това да върже спиритическа сянка. Той пое няколко дълбоки вдишвания, затвори очи и започна мислено да рецитира пътя към Енир докато думите, които бе научил на изуст, без да разбира значението им преминаваха през ума му, червената светлина започна да свети. Излей се от слънчевия му камък, течащ като вода, през гърдите му и надолу по стомаха му. Тал усети как светлината се разпространява, но продължи мълчаливото си рецитиране. Червената светлина премина през лицето му и през краката му. После оранжевата светлина бликна от слънчевия камък и бавно го покри, Въртейки се през червеното. Последваха още цветове, докато всичките седем изтекоха и се смесиха. Мила наблюдавала с възхищение, как тал бил покрит, спреливащ се в цветовете на дъгата пашкул, който блещукал и блещукал. Лицето му можеше само да се зърне през булото от много цветове. Но Мила забеляза, че той изобщо не се помръдна. Дори гърдите му бяха спрели възхода и падението на дъха. Той отиде при Енир каза Ебит с задоволство. Той бутна статуята и капакът на ковчега се плъзна назад. След секунда, това беше просто още една избрана гробница, без следа от спящото момче вътре. Сега отивам, каза Мила. Но не знам как. Те избрали друг ковчег, украсен със статуя на призрак във форма, която смътно напомняше на Мила за Мероин. Имаше един дълъг рок, който поникваше от челото му – но иначе приличаше повече на широкоплещест, дългорък човек. Краката му бяха малко като на креска, скопита с пръсти. Мила се настани в ковчега и държеше слънчевия си камък, както беше направил Тал. Тя сложи меча си под лакътя си. Надяваше се, че ще отиде с нея в този духовен свят. Надяваше се, че вещиците също ще могат да я намерят там, в случай, че сънува. Но това изглеждаше малко вероятно. Никога не бе чувала да говорят за Енир, аз ще говоря по пътя на Енир, и ти трябва да го повтаряш тихо в главата си, казва Ебит. Трябва да се концентрирате върху всеки от седемте цвята в точното време. Ще хвърля лъч от собствения си слънчев камък, за да ти го покажа. Разбираш ли? Да, каза Мила. Това беше още едно приключение, достойно за Ула. Тези избрани, особено тези, които заговорничат срещу Тал, са много опасни и могъщи. Колкото повече научаваше за тайните им, толкова по-добре. Тя ще се върне на разрушения кораб не само със слънчев камък, но и знание за доброто на всички кланове. Ебит започна да говори, а Мила се съсредоточи върху думите му. Цветовете се разпространиха по нея. Но тя държеше очите си отворени, наблюдавайки за промяна на цвета на Ебит. Усещаше промяната на цветовете в слънчевия камък и всеки цвят предизвикваше различно усещане по кожата й. Изобщо не беше като да заспи и да изпадне в сън, както си мислеше, че може да бъде. Всеки цвят, който минаваше покрай очите й, променяше света малко. Лицето на Ебит помръкна и духът му изчезна. Те се превърнаха в модели и след това размазани от светлина. Всичко се превърна в дъга, толкова ярка, че Мила не можеше да не мигне. След това цветовете отново започнаха да се разделят и тя видя други шарки. Кожата й се усещаше топла и студена едновременно на различни петна. Пръстите на краката й стръпнаха и тя се почувства така, сякаш пада, внезапно замаяна. Вече не можеше да чуе гласа на Иван. За миг почувства страх, сякаш без неговите думи тя може да се изгуби между двата свята. След това цветните петна стават по-остри и по-остри, втвърдявайки се в ярко-синя лента, която запълва горната част на зрението й светлината потъмня малко, но все още беше ярка. Мила затвори очи. Внезапно я е удари звук, музикален, щастлив звук, като косна лула и свирена в трели. Вятърът духаше през лицето й. Мила отвори очи. Тя стоеше изправена върху нещо меко и прожениращо, което приличаше малко на дълъг леден лишей. До нея имаше високи растения, по-големи от всичко, което някога бе виждала. Малък, цветни животни, с крила летяха сред растенията, издавайки свистящи звуци. Беше светло. Имаше огромна светлина в небето, гореща, свирепа светлина. Мила започна да я поглежда, но Тал внезапно беше там, закривайки лицето и с ръка. «Не гледай», каза той. «Това е слънцето», Мила погледна към Тал. Тя го позна, но той изглеждаше различно. Той беше по-нисък и по-слаб а кожата му блестеше с мек блясък. Пръстенът от слънчев камък на пръста му лавеше светлината и обгръщаше ръката му с малки дъги. Тя погледна собствените си ръце и видя, че те също светят, а пръстите й изглеждаха по-дълги. Аз ли съм, попита, тя в почуда. Ти си това, което си тук, каза Тал. «Енир е царство на духа и магията и сега ние сме част от него, по-малко солидно. Опитай се да скочиш, скочил сам и се изкачил, за да хване един клон, три-четири пъти по-висок от Мила. После се отдръпна назад, падайки бавно, като перце. Мила сви колене и видя меча си да лежи на земята. Тя го вдигна, галяйки меките дълги лиши по пътя. Трева, каза Тал, виждайки я е озадачен поглед. Хубаво е да лежиш на слънце. Мила заби меча през колана си и направи тренировачен скок. Това е отведе почти до едно от големите растения. Пазете се от дърветата, засмя. Сетал. Дървета, повтори мило очудено. Имаме история за дървета, преди да се направи завесата и да дойде ледът. Не мислех, че са такива. Това е гора, каза Тал. Много дървета заедно. Това е добре, каза Мила, душейки вятъра. Тук нямаше мирис на студен камък. Единственото притеснително нещо беше светлината. Но това беше просто навик. Очите й трябва да са се променили с всичко останало, защото не е чувствала нужда да присвива очи. Единственото нещо, каза Тал, е, че трябваше да излезем там, където обикновено правим, на избраната равнина. Това е едно от малкото места, които винаги остават същите. Имаме къщи, магазини и така нататък. Можем да ходим там, каза Мила, незаинтересована, но не знам къде е, призна Тал. Изгубих се глава. 26-инстинктивно -та. Тал потърсил сянката си за да я попита къде е избраният анклав. След като разбере това, ще може да реши къде да отиде. Но когато Тал се обърна, сянката му се движеше с него. Като естествена сянка, много прилича на естествена сянка. Пазачът на сенките никога не е бил толкова добър в имитирането на обикновена сянка. Тал се наведе, за да я докосне и усети тревата а не хладното докосване на сенките. Отиде си, каза той нумбли. Върнах си естествената сянка. Добре, каза Мила. Оглеждаше се, носът ти се набръчкваше. Нещо е беше разтревожило, макар че не можеше да разбере какво точно е то. Ти не разбираш, каза Тал, клатайки глава невярващо и тъжно. Тя е била с мен през целия ми живот. Знаех, че ще мине, когато дойде време да взема спиритическа сянка – но мислех, че ще изчака, докато съм готов да го пусна. Можеше поне да се сбугува. Нещо и съска зад едно от дърветата. Предупредителното съскане на пазача. Тогава едно малко космато, но някак разпознаваемо животно изкочи, скочи върху гърдите на тал, облиза го през лицето и след това скочи отново. Мила държеше нож в ръката си, готова да хвърли, но се поколеба. Преди да успее да промени решението си, каквото и да е изчезнало с висока скорост през дърветата. Това ли беше тя? Попита колебливо. Вече няма сянка. Те не са сенки фенир. Ней, докато не ги вържем и не ги вземем обратно, отговори Тал, избърсвайки лицето и очите си с ръкава си. Предполагам, предполагам, че винаги ми е харесвало да съм дъту, защото беше тук, поклати няколко пъти глава, сякаш за да я изчисти, после отново погледна надолу към естествената си сянка. Чувстваше се много самотен без своята сянка. Тя го е спасявала безброй пъти от опасности, неудобства и трудности. Сега всичко, което имаше, беше безполезна сянка. Почти безполезна сянка, поправи се той, защото щеше да я използва като капан, за да хване някое същество от Енир и да го превърне в духовна сянка, която да вземе обратно в замъка. Мила все още стоеше на поляната между дърветата с разтревожен поглед на лицето си. Нещо се случва, каза тя. Слушай, Тал стоеше неподвижно и слушаше. Отначало всичко, което чу, беше вятърът в клоните над него. Тогава и той го чу. Далечен гръм, който бавно се приближаваше. Гръм, каза той. Това означава и светкавица-светкавица. Попита Мила, какво е това? Хеме, трудно е да се обясни, каза Тао. Беше го виждал само Фенир, защото светкавиците не минаваха през завесата на тъмния свят. Но тя удари кулите и той често чуваше грамотевиците, които придружаваха светкавиците, дори вътре в замъка. Лекторите също така бяха дали няколко урока за светкавиците и как могат да бъдат имитирани със светлинна магия. Ледените коли също ще чуят грамотевица, но няма да знаят за връзката и със светкавицата – защото никога няма да я видят. Мълнията е вид концентрирана светлина, която слиза от небето. Можете да разберете колко далеч е светкавицата, като преброите времето между светкавицата и звука на грамотевицата. Не виждам никаква светкавица, каза Мила. Твърде много дървета. Тя спря по средата на средата, защото в далечината едно дърво бавно се движеше. Не само да се люлее от едната страна на другата, но всъщност да ходи. Тал и Мила скочиха по едно и също време, когато една вълна се разпростря през тревата под краката им. Най-близкото дърво. Трепереше и някак си се протегна малко по-високо. Един от откритите му корени се огъва и след това се издърпва от земята с пукащ звук. Дърветата ходят ли? Попита. Мила. Изглеждаше по-скоро доволна от идеята, отколкото оплашена. Обикновено не, отговори подозрително Тал, отстъпвайки назад макар и фенир, кой знае, всички дървета около тях сами се изкореняват. Те се поклащаха и се търкаляха, но някак си не падаха. Тал и Мила се отдръпнаха от най-близкия, въпреки че той не направи заплашителни движения. Когато достатъчно от кореновата му система се изчистила, всички корени се извили като хиляди малки крачета и дървото започнало бавно да се отдалечава от тях. Всички дървета вървяха. Те се движеха във всички посоки, с изключение на бурята. Отдалечаваше се от звука на грамотевиците, който се приближаваше с всеки изминал момент. Дърветата бягат, казва Мила. От грамотевицата? Може би, каза Тал. Гората се беше изчистила зад тях, тъй като дърветата се клатеха и люлееха, хвърляйки листа и клони в бързината си да напуснат. Понякога нещата се случват в Енир без причина. Мила и сумтя, звук, който Тал знаеше означаваше, че не мисли много за местните му познания. Той продължи да гледа към небето, опитвайки се да си спомни всичко, което беше научил за бурите Фенир. Смътни спомени от лекториума се въртяха в главата му, най-вече от лектор Норвал. Всичко, което можеше да си спомни, беше история за буреносни овчари, странни същества, които приличаха на облаци с форма на човек, високи 10 или 12 участъка, които се смятаха за безвредни, ако бъдат оставени сами. Това не изглеждаше много полезно, нито пък спомените на Тал от предишни посещения на Енир с семейството му. Те винаги бяха останали близо до избрания анклав, въпреки че баща му беше пътувал по-далеч. Дърветата продължаваха да се отдалечават и не след дълго Тал и Мила виждаха непрекъсната линия от тъмни облаци на хоризонта. Проблясъци на светкавици също станаха видими, разклоняващи се от черното небе. Тал погледна Мила. И я видя да се взира в светкавицата, напълно очарована. Тогава тя поклати глава и каза, не е позорно да се търси обежище от буря. Трябва да следваме дърветата, не съм сигурен, отговаря нервно Тал. Той погледна бързо от стъпващата гора, която се насочваше към това, което смяташе, че вероятно е на юг, след това към ниската линия на безплодните скалисти хълмове на изток и запад, а след това отново към облаците може би трябва да тръгнем по този път, той посочи най-близките хълмове. Защо, попита? Мила. Тал преглътнал и казал, защото мисля, че тази буря ще превърне цялото място в езеро, а... Какво, попита? Мила. Погледнете тъмнината под облаците. Това, каза спешно. Огледай се. Ние сме в басейн, а облаците изливат дъжд. Целият район ще се напълни, ще се наводни и ще се превърне в езеро малко море. Мила не се нуждаеше от повече обяснения. Тя направи един пресметлив поглед към приближаващите облаци и след това започна да тича към най-близкия хълм. Тал беше точно зад нея. Глава 27. Бяха едва на половината път до хълма, когато Тал трябваше да спре, за да си поеме дъх. Мила също спря. Въпреки, че не дишаше тежко, Тал забеляза, че държи два пръста до себе си, където беше ранена от мървина. Сигурно боли. Тал погледна назад към бурния фронт и видя, че не само е много по-близо, но и вече е изсипал толкова много дъжд, че пред облаците тече малък потоп. Кална вода се спускаше по земята, където беше стояла гората, прониквайки в дубките на корените на дърветата, преди да потече нататък. Грамотевиците и мълниите избледняваха за голямо облегчение на Тал. Може би защото облаците бяха пълни с дъжд така че шансът да бъдат ударени от мълния намалява, но те все още са в непосредствена опасност от удавене. Ще го направим, каза Мила, когато започнаха да бягат отново. Под краката им вече имаше вода и първите дъждовни капки падаха около тях. Хълмът беше близо. Направили са го за няколко минути. Задъхани, те наблюдаваха как предната част на наводнената вода удря възвишението и се обръща назад в вихрушка от вълни. Хълмът не беше много голям, само около 100 простора висок, но Тал се надяваше, че водата няма да се издигне толкова високо. Странно е, каза Милък, протягайки дланта си, за да хване няколко тежки дъждовни капки, които се плискаха от пръстите й. Като сняг, но по-топъл и по-свободен, не е толкова топло, мърмореше Тал. По-добре да намерим подслон, хълмът бързо се превръщаше в кал, но те успяха да се изкачат до билото. Тал спря за да погледне надолу, но Мила тръгна надолу от другата страна. Тал не можеше да види много далеч заради дъжда, но там, където беше гората, сега беше просто въртяща се маса от мръсна вода. Ако не беше видял дърветата там преди, никога нямаше да повярват, че това не е Кално езеро. Тал, Тал погледна настрани и забърза надолу след Мила. Звучеше, сякаш е намерила подслон. Имаше. Тя стоеше пред входа на една пещера с меча си от мервиновия рок в ръка и го държеше така, че светлината му светеше на входа. Нещо отразено назад, нещо червено и лъскаво дълбоко вътре. Тал го видя и изведнъж в главата му проблесна образ. Карта на Beastmaker с две червени очи, които не блестяха на входа на пещерата. Картата на Каверномот. Мила, Капан, той. Изкръщя, протегна ръка със слънчевия камък мислите му се фокусираха върху силата му. Мила реагира незабавно на предупреждението му, като се обърна на една страна. Тя усети прилива на въздуха, но не видя двете огромни челюсти, които изкочиха от пещерата дълги челюсти от тъмна кост и още по-тъмни зъби, стотици и стотици зъби, криви и клатещи се като редици от тръни. Челюстите се затвориха с блъсък, точно там, където Мила бе стояла преди секунда когато отново се отвориха за още едно грабване, Тао изпрати широк напръскан с бели нажежени и скри право надолу по отворения хранопровод на звяра. Отвратителен звън оттекна от вътрешността на хълма и челюстите штракнаха обратно вътре. След това цялата, пещерната уста се оттеглила по-дълбоко в дупката си, влачейки земята и камъка надолу зад себе си като последна защита. Тао свали ръката си, цялата му ръка трепереше. Слънчевият камък на пръста му все още блестеше ярко, малки искри и за да почернят кокалчетата му. Тал погледна камъка и го върна под контрол. Мила беше пропълзяла, обикаляйки нагоре и около гребена, готова да контратакува. Тя слезе по хълма и погледна купчината сурова земя, където беше дупката за примамка на пещерния уста. Какво беше това? Попита. Тя. Тал не забеляза, че трябва да навлажни устата си, преди да може да говори. Каверн Маут, каза Тал. Всички челюсти и стомах. Трябваше да ти кажа за тях по-рано. Мила свира мене. Не ви казах за всичко, което живее на леда. Но ще бъда по-внимателен. Трябва да живея, за да върна слънчевия камък на далечните рейдери. Е, трябва да намерим кодекса, преди да можем да се върнем. Измърмори Тал. Вдигна ръка и видя как водата изтича от нея. Въпреки, че намирането на сухо място ще свърши работа за сега, Мила погледна в далечината. После поклати глава невярващо. До тук можете да видите. Но гората вече е извън полезрението и виж, този хълм също се движи, като умиращ селски от пръст и камък. Знам, че не е сън, но се съмнявам в сетивата си. Прекалено е светло. Скоро ще се стъмни като у дома. Слънцето залязва, тя посочи към червената светлина, която се простираше над хълмовете. Разбира се, слънцето започваше да залязва. Ще се появи отново, каза Тал, колкото и да се успокояваше. Предполагам, че ще трябва да лагеруваме тук по някакъв начин. Не беше привлекателен вариант. Имаха само мръсните си, разрошени кожи и вонящата броня на мила. Без спящи кожи, готварска печка, или каквото и да е. Само кален склон и непрекъснат, побеждаващ дъжд. Те седнаха заедно и навъсено погледнаха на дигащите се води на новото езеро. Все още се пълнеше или течеше другаде, защото имаше доста силно течение, насочено на юг, носещо всички отломки, оставени от бягащата гора. Тал погледна към едно особено голямо листо, плаващо покрай него. Той се беше свил по средата и таблото му беше като нос на горд кораб. Това го накара да се замисли. Ако самите те имаха кораб, или поне сал, можеха да оставят течението да ги отведе някъде. Навсякъде трябва да е по-добре от това, но те не са имали нищо с което да направят сал. Освен светлина, Тал изведнъж се замисли. Можеше да използва магията за твърда светлина. Тази, която беше научил, за да направи стълбището, водещо от ямата. Ако можеше да направи стълбище, можеше да направи сал. С две от тях, за да се съсредоточи върху него, би било по-лесно да се поддържа както добре, Можем да направим лодка. Той възкликна, подскачайки. Лодка от светлина тогава. Той въздъхна и седна отново, когато Мила стана. Забравих, че не си избран, каза той. Няма да мога да го поддържам сам. А вие не знаете как да използвате слънчевия си камък правилно, научи ме, каза Мила. Почти прозвуча като заповед, но и в това имаше слаб въпрос надежда, която Тал нямаше да забележи, ако не беше прекарал толкова много време с Мила. Тал вдигна поглед към нея. Може ли да я научи? Основите на концентрацията и укрепването не бяха толкова трудни. Той ще направи лодката, а Мила ще трябва само да се концентрира върху цвета и интензивността, за да подсили слънчевия си камък със своя собствен. Трябва ли да я научи? Тя беше ледена. Може би враг. Той все още мислеше, че тя може да се опита да го убие, след като се освободи от търсенето на старицата. Може да съжалява, че го е убила, но ще го направи защото така е казала. Ако Тал я беше научил на лека магия, щеше да й даде оръжие. От друга страна, Фенир имаше много повече опасности и той може да е този, който се нуждаеше от помощ следващия път. Добре, каза най-накрая. Ще те науча за слънчевите камъни. Каквото трябва да знаеш и... Аз ще те науча да се биеш, отговори Мила. Тя протегна ръка и обърна китката си нагоре, бутайки назад мократа си, и сега още по-лошо миришеща селска броня. Преди Тал да успее да стене, тя отвори отново тройните порязвания на китката си. Дъждът отмил кръвта, почти мигновено, но Мила стиснала умрук и зачакала Тал да протегне колебливо китката си. Мила реже толкова бързо, колкото и старицата, и също толкова точно. Тал трепна, когато най-голата точка на ножа и поряза кожата, представяйки си както винаги нещо по-лошо. Той не разбираше защо сладоледът преряза китката. Защо просто не им ободеш пръстите с пламъчно от стерилизирана игла? Кръвта на клана и коста на кораба. Пееше мила, избърсвайки китката си престал, след което поставяше плоския нож срещу двамата. Тя се втренчи в тал, докато той не повтори думите. Учител и е ученик под слънчевия камък. Продължи тя, след което обърна ножа за кости, като все още го държеше между китките си. Ученик и учител под меча, чрез кръвта на клана и костите на кораба. Кълна се в кръвта си. Тя дръпна и двете им китки, изпращайки преливаща кръв, макар че имаше много малко вятър, който да я поеме. И кръв към. Тя се поколеба и се огледа наоколо, защото тук обикновено би казала лед-дъжд, каза Тал, обръщайки китката си към небето. Кръв към дъжда, кръв за дъжда, потвърди мила след жеста му две перфектни дъждовни капки с форма на сълза паднаха тогава, плискайки се по разрезите си, напълно премахвайки последните следи от кръв. Вече не се появи, сякаш дъждовните капки чудодейно излекуваха кожата. Тал и Мила се взираха в китките си, после погледнаха към небето, мигайки през по-нататъчния дъжд. И двамата скочиха, когато гръм внезапно се разби над тях, изпращайки шок във въздуха. Те продължаваха да се взират в изумление, докато тъмните облаци се местеха и въртяха, а две бучки изведнъж се търкаляха надолу и излизаха от масата. Две смътно човекоподобни същества с вълнисти черни и сиви форми се образуваха от кичурите. Първо се появиха главите им, после пораснаха ръцете им, а после краката им се протегнаха надолу към върха на хълма. Малки ивици светкавици играеха напред-назад в очите им, които бяха единствените бели петна по облаците. Мила и Тал се отдръпнаха от извисяващите се фигури, които лесно бяха три пъти по-високи от тях. Едно от съществата се наведе напред и изрева. Кой дава кръв на дъжда на залеза на стария хълм Хрига? После вторият се разкръщя. Кой вика овчарите на бурята? Тогава и двамата извикаха, като гърмът на гласовете им събори Тал и Мила на земята. Кой плаща цената на кръвта? Тал се загледа в огромните фигури, умът му препускаше. Цената на кръвта фенир, това означаваше живот. Но той може да ги измами с сянката си и да я използва, за да свърже един от тях с него като дух. Един буреносен овчар би бил голям съюзник тук и много силен дух в замъка. Но ако е объркал нещо от ритуала, естествената му сянка ще се изгуби, а с нея и всеки шанс да получи сянка на дух. Трябва ли да се възползва от този шанс? Дали някога ще има по-добра възможност? Ами, Мила, бяха двама овчари. Другата ще поиска и сянката й, а Мила няма да се откаже от нея. Ще трябва да я направи. Тал хвърли поглед към нея. Очите им се срещнаха. Там видя доверие. Мила очакваше той да се бие на нейна страна, а не да се опитва да продаде сянката й. Мила видя очите на Тал да трептят, а дясната му ръка се изправи със слънчевия пръстен. Изведнъж разбра, че там се крие някакво предателство. Въпреки всичките им кървави пактове, той не беше сладолет. Тя не можеше да предвиди какво ще направи, нито да разчита, че това ще бъде най-доброто за клана и кораба. В нея се надигна гняв и тя усети как мечът Мервин Хорн се издига в ръката й. Може да го удари с острието и да избяга. Тал видя, как очите на Мила се втвърдиха, видя как мечът се издигна. Трябваше да реши. Опитай се да измамиш една буря. Шепард, с сянката си и да се надяваме, че другият ще може да вземе и сянката на Мила. Бореносните овчари изреваха. Избраното момче и момичето след се изправиха един срещу друг. Погледът им беше заключен. И двамата знаеха, че крехкият им съюз е на път да се разпадне за винаги. Който и да отвърне поглед, който и да се премести първи, всичко, което идва от него, ще бъде по негова вина. Изминаха секунди и все още никой не помръдна. Буреносните овчари вилнееха. Светкавица блесна и гръм се разби около върха на хълма. Хиляди моменти проблясваха в съзнанието на Тал. Първата му среща с мила в снега. Качвам се на мачтата на кораба. Прекосяване на живото море на селски. Чувството на облегчение, когато видя мила да пробожда мероина през окото. Скокът през пропаста. Топлинните тунели кристалният глобус, смила, търпеливо чакаща вътре, когато избраният ще бъде бръщолевеща развалина. Всичко това му беше по-ясно, по-лесно за запомняне, отколкото живота му в замъка, преди да падне. Спомените на хлуха и в ума на мила. Тал и помага пред селски. Да ослепиш мървина. Ръката му под главата и, когато тя лежеше умираща, а зад него блестеше мервиновият рок. Скокът през пропаста как изглеждаше покрит с зелена трева, когато се спусна в залата на кошмарите. Той не беше сладолет, но никога не я беше провалял, не и когато наистина имаше значение. Ако някога се изпее сага за мила мероин убийца, тя осъзна, че в нея ще има потенциален вожд на меча, както и бъдеща девойка щит. Милена свали меча си. В същото време Тал отпусна ръката си настрани. Милена поклати глава. Тал кимна. Заедно те се обърнаха към буреносните овчари. Аз съм Мила от далечните нападатели. Извиках – Мила, аз съм Тал от избраните. Обяви Тал. Те крещяха – ние няма да плащаме. За автора. Гарт Ник се роден през 1963 година и израства в Канбера, Австралия. Неговата книга. Сабриел печели наградата за най-добър фентъзи роман в наградите Ауреали за високи постижения в австралийската научна фантастика и е обявена за забележителна книга от Алла и за най-добра книга за млади хора. Неговият роман Децата на Шейд бяха обявени за най-добра книга за млади възрастни и за Абай избор от списъците. Той е и автор на Рагоич и бъдещата Лирайл, дъщеря на Клейр. В момента живее в Сидни, Австралия www.thesaventhover.com Мила и Тал пътуват по-дълбоко в Енир и по-близо до опасността в седмата кула, книга Трета Енир. Мила избяга през тъмнината, но това не беше тъмнината, която познаваше. Имаше малки светлини в небето, звезди, както ги наричаше Тал. Във въздуха витаяха непознати миризми, странни звуци, призиви на същества, които тя не знаеше. Дългът и беше ясен. Върни се в тъмния свят, занеси пръстена на Слънчевия камък за нейния клан, докладвай на майката старица и след това се предай на леда. Нещо шумолеше пред нея и Мила замръзна. Нямаше представа какво може да е. Не виждаше нищо, но беше сигурна, че е чула нещо. Звездната светлина беше достатъчно ярка, за да се види силует. Мила извади меча си и пристъпи бавно. Тя спря на всеки няколко крачки, за да се вслуша. И да погледне внимателно пред себе си. Но нямаше нищо за гледане. Опожарените пасища бяха спрели на 20-30 участъка зад нея. Сега пред нас имаше само къса, зелена и жълта трева. Твърде нисък, за да скрие същество, по-голямо от крака на Мила. Милена направи още няколко крачки напред. Нещо не беше наред, но тя не беше сигурна какво беше. Имаше слаба миризма, нещо различно от изгорените петна или обичайната миризма на трева. Тя подуши експериментално. Това беше миризмата на леко гниещо месо, обагрена от свежия аромат на трева. Усещаше се, че е близо до източника на миризмата. Мила погледна пръстена от слънчев камък на ръката си. Тя наистина не знаеше как да го използва, но смяташе, че вероятно може да вдигне някаква светлина. Тал и Абити бяха показали как да се концентрира върху камъка. Тревата се поклащаше леко под краката й, но нямаше вятър. Мила се намръщи. Тя все още не можеше да види нищо в тази звездна светлина и не знаеше какво подушва. Беше време да рискува светлината. Тя вдигна ръка, за да може да погледне към Слънчевия камък. Той отразяваше звездната светлина, но в центъра му имаше и най-слаб намек за жълт огън. Мила се взираше в нея, желаейки да стане по-ярка. Започна да става по-ярка. Мила се усмихна. Можеше да го усети по средата на челото си. Странна топлина в съзнанието му. Тя знаеше, че може да мисли по-ярко. Така и направи. Камъкът стана още по-ярък, докато тя не можеше да види ръката си, само блясъка имаха на светлината. Това беше най-малко еквивалентът на няколко от лампите от Молцина и Секаро. Мила вдигна ръка над главата си и се огледа. Тя все още не можеше да види нищо, заплашително, единствената странност, беше, че стоеше на голям, неправилен квадрат трева, която беше по-зелена от всички останали. Дори когато видя това, Мила осъзна, че това е повече от странно. Тя скочи напред, точно когато прегръдката се изви от земята, обвивайки плоското си мъхесто тяло около краката си като одеяло. Мила падна тежко.